тръгнаха отново към центъра на лагера, като изоставиха всякаква надежда да достигнат асансьора. Около тях се чуваха изстрели. Ветрецът в пещерата разнасяше облаци от дим. Някъде в северния край на лагера избухна пожар и пламъците му се извисиха към тавана на пещерата. Продължиха да прекосяват с уморени крачки лагера, стряскайки се от всеки звук. «Накъде сме се запътили?» попита Роланд, като наруши пръв мълчанието. «Те нападат от всякъде». «Не е така», отвърна Блейкли с дрезгав глас. «Нападат само от към суша», допълни. После посочи с ръка езерото. «Да, там може би ще сме в по-голяма безопасност», съгласи се Роланд. «Ако успеем да намерим някоя лодка и навлезем в езерото». «Ами ако могат да плуват», обади се Джейсън. «В такъв случай ще трябва да потърсим по-бързоходна лодка», пошегува се Блейкли. «Да вървим», отблъсна се от стълбата на къщата, до която бяха намерили временен подслон и тръгна. Тъй като в последно време не бяха бързали, успя да се съвземе в достатъчна степен, за да се придвижва, без чужда помощ. Роланд щеше да води, а той и момчето щяха да го следват. Ако извадеха малко късмет. И зад ъгъла внезапно се появи едно от влечугите. Бе по-дребно от другите, мускулесто и цялото покрито е белези, подобно на уличен побойник. Пресече пътя им на по-малко от 2 метра от тях. Започна да съска насреща им и четината по гръбнака му настръхна. Блейкли вдигна двуцевката и стреля. Създанието изръмжа и отстъпи крачка назад. На десния му хълбок се появи кървава рана. Роланд също стреля, лучи го в горния крайник и то се извъртя от силата на изстрела. «Бързайте!» извика Роланд, като стисна Блейкли за рамото, а Джейсън за ръката. Тласна ги към тясната уличка, разположена между столовата и едно дървено спално помещение. «Тичайте!» Блейкли тръгна напред и чу зад гърба си последователните изстрели от пистолета на Роланд, последвани от трясъка на счупено дърво. После настъпи тишина. Само след секунда Роланд бе отново до него и го прегърна през рамото, за да могат да вървят по-бързо. Проснах го на земята, но то се опитва пак да стане. Откъм гърба им отново се раздаде гневен вой. «Тук», каза Блейкли, като смъка си поемаше въздух. Бе посочил спалното помещение. «То може да нахълта тук и повторно ще се окажем в капан». «Не, последвайте ме», настоя Блейкли и ги поведе към спалнята. Бе празна и единственият звук бе стара мелодия, разнасяща се от радиото. От тук влезе скуцане в игралната зала и даде знак да го последват. До билярдна маса с разкъсан зелен филц бе подпряна щека, сякаш играчът я бе напуснал временно, колкото да изпуши цигара. Въгъла примигваше и подрънкваше игрален автомат. «Накъде отиваме?» попита Роланд. «Към гаража, за да си намерим транспорт», отвърна Блейкли и кимна в посока към коридора, намиращ се в края на помещението. «Да вървим?» съгласи се помощникът му. Зад гърба им се взриви прозорец и из цялото помещение се разлетяха парчета стъкло. Звярат, който ги преследваше, кървейки от няколко рани, се приземи на пода с глух удар. Старата билярдна маса се оказа на пътя му и отклони неговото внимание за няколко секунди, точно толкова, колкото им трябваха, за да избягат. Създанието се нахвърли върху масата като върху живо същество и започна да я разпаря с зъби и ногти. От тук прошепна Блейкли и отвори странична врата. Гаражът вонеше на изгоряло масло и разлят бензин. Слабият лъч на фенерчето на пръв поглед успя да открие само празно пространство. Накрая, на последната площадка, се открие единичен Форд Бронко. Бе един от последните нормални камиони, оцелели след пристигането на електрическите мулета. И слава Богу! Може би все още щяха да имат шанс да се спасят. Роланд бързо се появи редом до него. Блейкли погледна надолу и изпита ужас. Колата нямаше гума. Предната лява джанта бе празна.
Нямаше нищо чудно в това, че за сега никой не се бе заинтересувал от този автомобил. Опита се да сподели възраженията си пред Роланд, но помощникът му буквално го тикна в камиона. Примирил се с това, той се отпусна на седалката. Джейсън бързо се настани отзад. Ключовете за щастие се намираха на таблото. Да знаете, че возенето няма да е гладко, каза Роланд. Закопчайте коланите. Натисна дистанционното управление. Металната врата на гаража започна с дрънчене да се издига нагоре, твърде бавно за съжаление. Всички затаиха дъх, докато вратата продължи да се издига. Появиха се външните светлини. Пътят пред тях изглеждаше чист. Звукът на двигателя ще ги привлече така, както мишката привлича котки, предположи Роланд, докато запали двигателя. Включи на първа скорост, даде газ и бронкото се устреми напред. От голата джанта се посипаха сини искри, когато металът застърга върху камъните. Тъкмо когато напуснаха спалното помещение, през една врата на хълта звярат. Издаде рев и скочи към камиона. Макар и ранен, опита се да ги нападне. Джейсън отскочи от прозореца, когато видя и чу штракането на трионестите зъби пред очите си. Ноктите на животното започнаха да стържат боята по вратата. «Дай газ!» – изкрещя момчето. Роланд превключи на втора скорост и натисна педала за гъста. Бронкото сякаш за миг спря, като позволи на създанието да нанесе удар по прозореца, като го направи на паежини. После, сякаш пришпорена от повредата, колата подскочи напред. Изпълненият с разочарование рев на смалко не заглуши шума на машината, но скоро престана зад гърба им. Автомобилът заподскача между сгради, палатки и колиби. Тук-там се мяркаха пепелявите от оплаха лица на хора, надничащи от различни убежища. Роланд се зае с радиостанцията и се опита да установи някаква връзка, но в отговор се чу само пукот. Когато прекосиха моста, водещ към северната страна, пред тях, в близост до периферията на базата, избухна поредица от снаряди. Изглежда, войските са започнали да се прегрупират, каза въодушевено Роланд. Май вече действат координирано. Може би ще успеят да отвоюват базата. Дано да успеят, каза Блейкли. Болките в гърдите му не преставаха. В момента обаче не можем да рискуваме. Най-безопасно място продължава да е водата. Ще минем съвсем близо до мястото, където се стреля, съобщи Роланд. Може би няма да е зле да залегнем. Все пак ще бъдем в относително по-голяма безопас. Камионът направи завой зад един ъгъл и насмалко не се блъсна в друг автомобил, легнал на хълбука си. Вратите му бяха изтръгнати, покривът, разкъсан на ивици, а наблизо се търкалеше откъсната ръка, все още стискаща пистолет. «Не гледайте», предупреди Роланд. Блейкли стисна челюсти, когато бавно заобиколиха колата. Не можа да откъсне поглед от нея. През натрошения метал се виждаше, че вътрешността и бе изпълнена с късове разкъсана плът. Извърна глава, за да не наблюдава следите от касапницата. Зъбите го заболяха. Когато премести поглед напред, непосредствено пред тях се появи звяр, който им отряза пътя. Бе огромен, колкото мъжки слон, два пъти по-голям от всички останали, които бяха видели досега. Краката му бяха като стволовете на дървета. Ноктите му големи като сърпове. Челюстите му можеха да погълнат теле на една хапка. Роланд бързо погледна назад и прехвърли на задна скорост. Джейсън, седнал на задната седалка, не можеше да откъсне поглед от това, което бе пред него. «Давай, давай, давай!» промърмори. С силен стържещ звук, бронкото започна да върви назад. Непосредствено зад тях обаче се появи друго чудовищно създание и им препречи пътя. Двете създания заеха бойни позиции и зареваха срещу автомобила. Напрегнаха опашки и се подготвиха да нападат. Мамицата им изруга Роланд и прехвърли отново на първа скорост. И двете същества бяха грамадни. Можеше да замятат камиона като играчка. Роланд удари с юмрук по кормилото. Учестеното дишане на Блейкли буквално разкъсваше гърдите му. Бронкото внезапно рязко отскочи напред. Изглежда,
Роланд щеше да се опита да се промъкне покрай предния звяр. Блейкли реши, че нищо няма да се получи. Проклетите създания бяха не само прекалено големи, но и прекалено бързи. Джейсън изпищя, когато Роланд се устреми към чудовището. Непосредствено преди удара обаче той рязко зави надясно. Стоманената джанта премина върху пръстите на краката на звяра. Те бяха буквално смлени, подложени на натиска на острия метал, преминаващ върху грубия камък. Създанието подскочи нагоре, като протегна дълга шия към тавана. Измъкна на ранения си крак изпод камиона. Като нас малко не го обърна, бронкото се задържа известно време на две колела, за не повече от 2 секунди, след което стрясък се намести отново на повърхността. Роланд не чака повече и бързо се измъкна покрай нараненото животно. Болката, причинена от осъкатяването на пръстите му, го бе разгневила. То нанесе на автомобила удар, който го отмести почти на метър вдясно и насмалко не го натика в една сглобяема къща. Роланд, стиснал кормилото, се опита да продължи напред. След кратка борба, бронкото успя да се отърве от разгневеното чудовище. Звярат зарева разярен, но раната не му позволи да преследва хората. Скоро болезнените му писъци заглъхнаха. Когато наближиха езерото, където се чуваше стрелба, Роланд намали ход. Димът от пожарите и експлозиите бе толкова гъст, че дори фаровете на бронкото осветяваха пространството само на 2 метра разстояние. В правилна посока ли се движим? Попита Роланд. Според мен да. Отвърна Блейкли и приведе глава напред. Носът му насмалко не докосна предното стъкло. Късогледството и димът му пречеха да бъде категоричен. Ако големите пожари останат откъм лявата ни страна, би трябвало да се насочим право към езерото, Блейкли надникна в стъклото на задно виждане. Джейсън, закопчан с колана си, бе застинал неподвижно. «Как си, Джейсън?» попита го той. Момчето не помръдна. Само очите му се раздвижиха и срещнаха погледа на Блейкли в огледалото. «Това лято хич го няма», каза Джейсън и намести спортния сак в скута си. «Прав е, помисли си, Блейкли». Кимна на момчето и отново впери поглед в пътя пред тях. Внезапен порив от пещерен въздух разчисти тесен тунел в димната мъгла. Миг преди тунелът да се затвори повторно под тежеста на пушеците, той успя да види това, което търсеше. Вода. Езерото. Бяха успели. Роланд също го бе забелязал. Поради неравност на пътя, всички подскочиха на 10 сантиметра от седалките си. «Надявам се, че умееш да управляваш моторна лодка по-добре, отколкото камиона», каза тихо Блейкли. Бронкото внезапно подскочи наляво. Кормилото се измъкна от ръцете на Роланд. «Дръжте се!» успя да изкрещи Роланд непосредствено преди камионът да събори осветителен стълб и да се блъсне в стената на една сграда. Предпазният колан на Блейкли се вряза в рамото му. Въпреки това, той се удари във вратата и стена и докосна натъртеното място на главата си. Роланд разкопча колана си и се наведе към него. «Добре ли сте? Ти в какво се блъсна?» попита Блейкли. «Пазете се!» изкрещя Джейсън зад тях. Вече бе разкопчал колана си и се бе прехвърлил на предната седалка. Задното стъкло на бронкото се пръсна на парчета, ударено от крокодилска глава. Защитният слой на стъклото не й позволи да го пробие и то се омота около муцуната на звяра. Създанието се опита да се освободи от него. «Наван!» изкомандва Роланд. «Към водата!» Роланд издърпа Джейсън със себе си. Блейкли също се отмести от седалката и изпълзя извън колата. Устремиха се към водата, обвити от облаци дим. Блейкли отчаяно се надяваше да е прав и доковете да са наблизо. Като хвърли поглед назад, забеляза как звярат все още се опитваше да измъкне главата си от колата. Успееше ли да го стори? Щеше да ги настигне само за секунди. Той спря. «Какво правите?» попита Роланд. «Ти продължавай. Вземи момчето със себе си. Аз ще го забавя. Да не сте обезумели? Та вие не сте добре», прекъсна го Роланд. «По-добре вземете вие Джейсън, а аз ще ви настигна. Оставете ми само двуцевката си». Блейкли се поколеба. Старшият бе именно той,
Роланд изтръгна пушката от Блейкли и я насочи към него. «По-бързо», каза. Блейкли чудесно знаеше, че Роланд няма да стреля, но не му се губеше време за спорове. Ревът на звяра се бе променил. Животното бе успяло да се освободи. Запали двигателя. Блейкли, препъвайки се, се затича подир Джейсън. Въздухът зад гърба му бе разкъсан от изстрела на двуцевка. Започна да се моли за приятеля си. «Вече го виждам», извика Джейсън, намиращ се на няколко крачки напред. През задимения въздух просветнаха светлините на дока. Слава Богу! След няколко мига краката им затрополяха под дървената основа на кея. В далечината се разнесоха изстрели. Отляво видяха зелена понтонна лодка «Зодиак», привързана към кея с две въжета. «Скачай вътре!» и стена Блейкли, но момчето вече го бе сторило. «Сега ще запаля двигателя. Искам да си близо до въжето. Когато ти кажа да дърпаш, изтегли края на въжето, за да отвържем лодката». «Разбирам», отвърна Джейсън, вперил поглед в дока. Блейкли хвана въжето за запалване и го дръпна. Двигателят изпърпори, но не запали. Направи повторен опит. Със същия резултат. Майната му. «Роланд иде». Блейкли повдигна поглед. Към тях се бе затичал неговият помощник. Силуетът му едва се виждаше през дима. Отново дръпна въжето на двигателя. Този път той насмалко не запали. Блейкли започна да се моли за Роланд, когато го видя да се доближава към кея. Нейде из дима се подаде главата на влечуго и захапа Роланд по рамото. Тялото му бе повдигнато във въздуха и сетне се просна по гръб върху кея. Падна до лодката, като при удара се чу звукът от трошащи се кости. От разкъсаното му рамо започна да строи кръв. Блейкли направи крачка към него. Смяташе да го придърпа към лодката. Чудовището се бе надвесило над кея. Очевидно се боеше от водата. Роланд, от чиято уста бе започнало да тече кръв, се опита да се надигне, но безуспешно. Обърна се към Блейкли и поклати глава. Със здравата си ръка освободи последното въже. Лодката се отдалечи от кея. «Тръгвайте, простена!» Свали един пръстен от лявата си ръка и го подхвърли към лодката. Блейкли улови пръстена и го разпозна. Принадлежеше на партньора на Роланд в Сиатъл. «Кажете на Ерик, че няма да го забравя», помоли Роланд и измъкна пистолета си от пояса. Междувременно чудовището направи пръв предпазлив опит да стъпи на кея. Блейкли изтегли въжето на двигателя и той най-сетне запали. Лодката започна да се отдалечава бързо от кея и носът и се надигна. Блейкли проследи с поглед как съскащото чудовище се доближава до неговия помощник. Роланд се опита да се прицели, но вече бе изгубил сили. Първият му изстрел отиде на халост. Чудовището се надвеси над него. Роланд опря пистолета до челото си. Блейкли отмести поглед. Над водната повърхност се разнесе звукът на изстрел. Когато Блейкли се извърна, димът вече бе образувал пелена между него и кея. Само мъждукащо петно в мрака разкриваше местоположението му. Откъм брега се чу изпълненият с разочарование рев на чудовището. Бяха го лишили от възможността да убие плячката си. Глава 7. Как така да я няма, Линда? Попита Ашли, като отмести поглед от радиостанцията. Не бе успяла да се свърже с никого. Нали казах никой да не напуска тунела? Майкълсън опакова радиостанцията и посочи пространството зад себе си. Съжалявам. Обърнах се с гръб към нея и към Халид само за секунда и после видях, че са изчезнали. Изходът от тунела е на 100 метра от нас. Това е само заради клаустрофобията, вметна Бен. Тук е прекалено тясно. В търбуха на някой от тези хищници ще и се види още по-тясно. Халид междувременно огледа следващата пещера, каза Майкълсън. Самият аз не съм я виждал, но той ми обясни, че е безопасна. Там имало само един тесен втори тунел. Твърде тесен, за да се промъкнат през него тези създания. Чудесно, отвърна Ашли. Ами ако там има други хищници? Достатъчно малки, за да пътуват из тези тунели,
Майкълсън повдигна рамене. Добре, да продължим напред, каза Ашли. Искам да не се делим повече, добави. После помогна на Майкълсън да намести спящия Вилянуева. Той стена, когато го докоснаха. Челото му бе влажно, но нямаше треска. Нуждаеше се от бърза помощ. Проклетата радиостанция пък не отговаряше. Майкълсън тръгна нагоре по тунела, като дърпаше тюлена зад себе си. Ашли пък тикаше шейната отзад. Коленете и се разраниха, докато достигнаха изхода. Накрая вървеше Бен, който влачеше раниците. Един последен тласък и тюленът се озова извън тунела. Ашли, като се препъваше, го последва. И се оказа в страната на чудесата. За Бога! Възкликна Бен, който след миг също се измъкна от тунела. Струва ми се, че съм умрял и съм се оказал в небесата. Ашли бе изумена. Пещерата имаше размерите на малък салон за танци. Бе почти уютна. Подът и стените и бяха покрити с сияещи кристали. Някои малки като нокти. Други с големината на пъпеши. Пречупваха светлината в безброй примигващи искрици. Навсякъде се виждаха небесни дъги. Като пристъпваше внимателно по неравната повърхност, Ашли отиде до центъра на помещението. Бе зинала от удивление. Знаеш ли какво представлява това? Запита Бен, като я стисна за ръката. Тя поклати глава. Линда и Халит, застанали на няколко метра от тях, разглеждаха един от по-големите кристали. Намираме се във вътрешността на гигантски геод, каза Бен. Това какво означава? Полита тя без особен интерес, тъй като все още бе замаяна от природното великолепие. Няма как да не си ги виждала. Това са кухите камъни, които продават в магазините за минерали. Струшиш ли ги, виждаш, че отвътре са покрити с чист кварц или с лилави аметистови кристали. Образуват се предимно във вътрешността на вулканите и излизат на повърхността при изригване. Виждала съм ги как не. Рядко обаче са по-големи от топки за бейсбол. Това ми е известно, додаде той и огледа още веднъж пещерата. Такова нещо досега не е откривано. Да не забравяме все пак, че се намираме на километри под активен вулкан. Тя го погледна в лицето. Изглеждаше грубовато в отразената светлина. Волевата му брадичка бе още по-видима, докато гледаше тавана. Възбудата му и се стори заразителна. Тя го стисна за ръката. Майкълсън направи крачка напред. Ако това е наистина кварц, възможно е да се отразява по някакъв начин на радиовръзката. Съмнявам се обаче да е така. Тя не се бе замислила върху това. Започна да се изпълва с надежда. Може би това не е кварц, обади се Халит. Така ли? Попита тя, изненадана от обаждането му. Той обикновено бе сдържан човек. Какво е в такъв случай? Диамант. Точно така, диамант, засмя се Бен. Кой от нашата компания е геолог? Попита Халит. Погледнете само под какъв ъгъл кристалите пречупват светлината. Това е диамант. Изумени от чутото, всички започнаха мълчаливо да оглеждат кристалите около себе си. Халит леко се изкикоти. Боже мой! Възкликна Линда, като взе в ръката си парче диамант с размерите на топка за голф. Ашли си спомни за диамантената статуетка. Колко ли други подобни пещери имаше тук? Тези богатства. Възбудата обаче не успя да разсее тревогите й. Пусна ръката на Бен. Преди да започнете да си броите стотинките, не забравяйте, че първо трябва да се измъкнем от тук, каза. Майкълсън направи още един опит за връзка. Останалите да подготвят бивак за нощта. След тези думи цялата й умора внезапно се стовари отгоре й. Заболяха и изведнъж всички мускули. Почувства нараняванията и дръскотините по цялата си кожа. Имаше усещането, че е тичала в течение на дни. Погледна часовника си. Минаваше полунощ. Все още никой не отговаря, каза Майкълсън и изключи радиостанцията. Бен бе седнал върху надуваемия си дюшек и наблюдаваше геопозиционния си компас. Това също не работи, констатира той. Майкълсън може би е прав, че тук има някакви смущения. Компасът ми е настроен на вълната на радиомаяк в базата.
Това чудо продължава да работи, но не може да улови сигнала на радиофара. Ашли кимна с разбиране. Бе твърде уморена, за да може да разсъждава ясно и същевременно твърде разтревожена за Джейсън. Нищо чудно да има повреда в електрозахранването на базата, предположи тя. Сутринта ще направим още един опит за връзка. Разтри очите си с юмруци и се опита да прогони образа на Джейсън. Ако мислеше непрестанно за него, щеше да се разплаче. А и какво можеше да направи сега? По-добре щеше да бъде да изчака сутринта. Доближи се Бен, който току-що бе надул и нейния дюшек. Леглото ви е готово, каза той с поклон. Благодаря, Бен, отвърна тя, като взе дюшека си с уморена усмивка. Ей, там открих едно местенце със сравнително равен пот. Колкото за двама души, каза Бен. В крайчеца на устните му се бе появила усмивка. Естеството на поканата му бе съвършено ясно. В отговор, тя отиде до посоченото от него място и остави там дюшека си. Усмивката му ставаше все по-широка с всяка нейна крачка. Кой ще застъпи пръв на пост? Попита тя. На пост ли? Учуди се Бен. Тя кимна утвърдително. Да, тук живеем в един непознат свят. Пълен с хищни охлюви, сакули, големи колкото китове, а сега и с двуутробни хищници. Нямаме представа какви други твари живеят още. Ей така, за всеки случай, някой ще трябва да остане на пост. Ще се редуваме. Готов съм да застана, каза Майкълсън. Тъй като пещерата има два отвора, предлагам на смяна да има по двама часовой. Много разумна идея, съгласи се Ашли. Има ли желаещ да застъпи заедно с Майкълсън? Попита като погледна Бен право в очите. Той издържа погледа и за няколко секунди сетне въздъхна и вдигна ръка. То се е видяло, че май все на мен се случват такива работи. След решението хората, които не бяха на смяна, се оттеглиха в леглата си. Ашли се отпусна в дюшека си, сякаш в прегръдката на любим. След миг бяха изключени всички фенери, с изключение на един. Ашли затвори очи, очаквайки да бъде погълната от мрака. Какво за Бога? Тя приседна върху дюшека. Пещерата не бе станала потъмна. Продължаваше да свети. Хей, така ще спестим от батериите, възкликна Бен. Светлината идва от стените, каза биоложката Линда. А след това диамантите я пречупват. Отиде до една стена, където няколко диаманта бяха паднали на земята. След като си поигра малко с острието на ножа си, извърна се към тях и им го показа. То светеше с мека жълта светлина. Гъби, поясни Линда. Превъзходно, няма що, помисли си Ашли. Като гледам какъв ни бе до сега късметът, сигурно имат някакво вредно излъчване. Страхотна находка, каза Линда, след като се настани върху дюшека си и избърса острието на ножа в чантата си за събиране на образци. Това е петият фосфоресциращ вид, който открих досега. Дори и в базата Алфа рибите фосфоресцираха, защото върху люспите им бяха полепнали фосфоресциращи гъбички. Това обаче е нещо друго. Заради него почти си заслужава да те преследват чудовища. Едва ли си заслужава обаче чак да загинеш, затова, каза Майкълсън, като приседна и положи пушка върху коленете си. Усмивката изчезна от лицето на Линда и тя побърза да затвори чантата си. Думите на майора отрезвиха екипа и скоро умората ги надви. Ашли се уви с вълненото си одеяло като в пашкул. Погледна празния дюшек на Бен. Чу как двамата мъже тихичко разговарят помежду си, докато стоят на пост. Затвори очи, като докосна с края на езика си на ранената долна устна. Спомни си целувката на Бен и потъна в дълбок сън. Нечия ръка докосна рамото на Ашли и я събуди едва ли не веднага. Тя се отдръпна от светлината на фенера. Ставай, спяща красавице, твой ред е, прошепна Бен в ухото й. Дори съм ти приготвил кафе. Тя изстена и се опита да приседне, като разтърка подпухналите си очи. Струваше и се, че крайниците и са налети с желязо. Благодаря ти, Бен. Много мило, че си се сетил за кафе. Той и помогна да се изправи. Вкусът му е като накал,
но все пак ще помогне да се разтворят тези хубави клепачи. Тя му отвърна с уморена усмивка. Забеляза, че Майкълсън вече се пъхаше под одеялото си. Опитай се да се наспиш пълноценно. До сутринта остават само няколко часа, каза му. Ще заспя още, щом главата ми докосне възглавницата, отвърна и той, докато развързваше обувките си. Тя му завидя. Разхвърлялото й легло никога не и се бе струвало толкова привлекателно. Прозина се и отиде при импровизирания пост до лагерната печка. Забеляза с изненада, че Линда бе седнала до Халит. Ти пък какво правиш тук? Попита я. Предполага се, че сега на пост трябва да бъдем ние с Халит. Знам, отвърна Линда и изтори място. Не мога обаче да заспя. Превъзбудена съм. Искаше ми се да направя няколко полеви теста. Пък и все пак успях да подремна, а на мен много сън не ми трябва. Ашли видя, че биоложката бе подредила инструментариума си върху една сравнително равна скала. Линда взе малка стъкленица, постави я пред фенерчето и я разтърси. Фосфоресциращото сияние в стъкленицата се засили. Удивително, изрече биоложката и записа нещо в тефтерчето си. Ашли погледна Халит. Като държеше пистолет в лявата си ръка, той предпазливо повдигна топлия чайник от печката. После наля част от сладникавата течност в тенекияно канче. Линда разсеяно му подаде и своето канче, без дори да поглежда в посока на Халит. Досущ като стара семейна двойка по време на закуска. Линда отпи от канчето си и се намръщи. Това е ужасно, промърмори, но отпи още една глътка и въздъхна. Знаеш ли, каза на Ашли, след като аз така или иначе ще остана будна, защо не си полегнеш? Ашли не бе мислила за такъв вариант, но и се стори разумен и привлекателен. Ако наистина си решила да, започна. Ти действително се нуждаеш от сън, каза Линда. Очите ти са направо кръвясали. Ашли усещаше, че са зачервени и погледна хъркащия Бен. Реши да не изчаква повторна покана от Линда. Добре, до утре. Преди това обаче бих искала да ти задам един въпрос, каза Линда. Какъв въпрос? Попита неохотно Ашли, която искаше час по-скоро да си легне. За тези двуутробни ми е думата. Те безспорно са хищници. Откъде могат такива едри животни да си набавят тук достатъчно храна? Нямам представа, повдигна рамене Ашли. Мисълта ми е, че те трябва да се намират в най-горната част на една хранителна верига. Кой обаче се намира под тях? Да погледнем, например, африканските лъвове. Изхранването на дори едно, не много числено семейство лъвове изисква наличието на множество растителноядни. Антилопи, биволи и зебри, например. От биологическа гледна точка и тукашните хищници се нуждаят от изобилна плячка. Навярно си права, отвърна Ашли и разтри уморените си очи. Та къде е тази плячка? Попита Линда, като отпи още една глътка кафе. Откъде си набавят храна? За мен е важно ние да не станем част от нея, вметна сърдито Халит. Ашли кимна с разбиране. Въпросът бе наистина интересен. Какво ловуваха тези създания? Нападенията им в предишната пещера бяха осъществявани групово. Значи притежаваха някакъв първичен разум. Дори и хитрост. Не знам. За мен това е тайна, която ще трябва да бъде разкрита от някой от следващите екипи. Линда кимна с разбиране и огледа внимателно втора епроветка, фосфоресцираща в жълт цвят. Твърде много тайни се насъбраха тук, долу, прошепна тя. После погледна в бележника си и присви устни. Ашли и пожела лека нощ и се вмъкна под одеялото си, все още запазило топлината на тялото й. Въздъхна и затвори очи, но продължи да мисли над въпроса на биоложката. С какво се хранеха все пак? Бен започна да се мята на сън. Знаеше, че сънува, но не бе в състояние да прекъсне съня си. Отново се бе озовал в проклетата пещера. Продължаваше да върви сред отрупаните с плодове дървета. Червените месести плодове висяха едва ли не предизвикателно. Здрасти, извика той в посока към дърветата. Отговор не последва.
Последния път, когато бе тук, бе видял образа на дядо си. Тук, в пещерата. Къде обаче се намираше тя? Тръгна в посока, която му се стори позната. Премина покрай ниски храсталаци с малки сини цветя. Не бе ли виждал и преди подобни храсталаци? Чувстваше се, сякаш се. Завръща в родния си край след десетилетия отсъствие. Краката му сякаш бяха запомнили мястото, откъдето бяха минавали преди това. Когато наближи отсрещната стена, разбра, че се движи в правилна посока. Дори успя да забележи черния отвор в сияещата стена. Защо пък и тя сияеше? Изглежда, това бе същата гъба, която откри във вътрешността на пещерата Гелт. Странна работа. Продължи да напредва към стената, като очакваше дърветата да препречат пътя му, както се бе случило по време на предишния му сън. Този път обаче не се появиха дървета, които да го спрат. Направи още няколко крачки и се озова пред стената. От гъбите излизаха малки стъбълца с размерите на главичките на кърфици. Разтри стената с ръка и мускусната миризма, която бе усетил преди, стана непоносимо силна. Разумът му се замъгли. Пред очите му избухнаха разноцветни взривове. Опита да се задържи на коленете си и да запази съзнание, обаче разумът му потъна в фантастични видения, изпълнени с цветове и образи. Свлече се на пода и тилът му се взриви от болката, когато главата му се удари в земята. «Бени, тези твои глупости ми омръзнаха», рече глас зад него. Този глас му бе познат още от детството. Бе гласът на неговия дядо. «Хайде, мой човек, свести се!» Зрението му се възвърна, след като дядо му размаха смачкан лист под носа му. Миришеше на мента и череша. С всяко поредно размахване цветните водовъртежи изчезваха, сякаш листът ги изтриваше като гъба. «Ето те и теб, Бени! Отдавна те очаквах!» Естествено, това бе сън. Изглеждаше обаче напълно реален. Успя дори да забележи паяжината от разкъсани кръвоносни съдове на върха на носа на дядо си. Забеляза и белите косми, никнещи по ушите му. И насмешката, която никога не изчезваше от погледа му. «Дядо, ти ли си? Ами кой друг може да е? Ами, след като знам, че си погребан под 2 метра австралийска земя, не очаквах скоро да те видя», отвърна Бен и се опита да се изправи. Мускусната миризма бе все още твърде силна. «За какво си дошъл?» «Дойдох да те предупредя». «Ако си решил да ме предупредиш за черните животинки, закъснял си». «За гадинките ли ти е думата?» «Не им обръщай внимание». «Гадинки, казваш?» «Тези гадинки нас малко не изядоха целия ни екип». Дядо му седна до него и кръстоса крака. «Бени, трябва да продължиш надолу». «Не нагоре». «Но...» «Надолу ти казах, Бени». «Надолу». Миризмата на мускус отново се появи и закри образа на дядо му с широки морави и оранжеви ивици. «Нищо не разбирам», каза Бен и отново се отпусна. «Надолу, надолу», отекнаха в главата му думите на дядо му, докато заспиваше. «Хайде, Бен, ставай», каза Ашли и го потупа по рамото. Бе изненадана от това, че спи толкова дълбоко. Всички останали вече бяха станали и се бяха приготвили за път. Той бе единственият, който още не се бе измъкнал от леглото си. Дори и Виляноева, в много по-добра форма от преди, бе приседнал. Ръката му висеше на груба превръзка. «Хайде, закуската е почти готова», каза Ашли, като разтърси рамото на Бен. После хвърли поглед към Майкълсън, надвесил се над полевата кухня. Способността му да превръща обезводнените яйца в подобие на денвърски омлет не преставаше да я изненадва. Стомахът ѝ започна да се свива от разнеслото се ухание на печен лук и консервирана шунка. «За Бога, каква е тази воня?» Изстена Бен, като започна да разтваря очи. «Това е закуската. Ако не побързаш, за теб ще останат само студени овесени ядки». Той се повдигна на лакти. Рошавата му коса стърчеше във всички посоки. «Почеса се. Главата ми сякаш ще се пръсне», каза. «Не е честно да страдам от махмурлук, без преди това да съм прекарал една приятна вечер в кръчмата». Разтревожена,
Ашли постави глава на челото му. За щастие, Бен нямаше температура. Това е само главоболие. Ще ти дам 2 аспирина. Не е ли по-добре да ми дадеш цяла шепа? Отвърна той с уморена усмивка. Тя отиде до раницата с полевата аптечка и измъкна 3 аспирина от пластмасова тубичка. Не изглежда добре, прецени приседналият наблизо Вилянуева. Ашли не можа да сдържи усмивката си при тези думи. Изрече ги човек, чиято риза все още бе подгизнала от собствената му изсъхнала кръв и чиято ръка насмалко не бе откъсната. Сигурна съм, че Бен скоро ще се оправи. Ти обаче би трябвало все още да внимаваш. Не е редно дори да заемаш седнало положение. Вилянуева и отвърна с безизразен поглед, сякаш тя му говореше на чужд език. От някъде се появи Майкълсън и подаде на тюлена димящо канче. Това е пилешки бульон, обясни той на Вилянуева, който го изгледа с очудване. Ти изгуби много кръв, така че ще трябва да поемаш повече течности. Изпий го. Ашли се усмихна и отиде при Бен. Майор Майкълсън бе започнал да се превръща в милозлива болногледачка. Благодаря ти, но вече се чувствам по-добре, каза Бен, когато тя му подаде таблетките. Като се пораздвижа, ще бъда в по-добра форма от кенгуру. Все пак вземи аспирините, настоя тя като му поднесе и чаша вода. Очаква ни напрегнат ден. Преди малко нали спомена някаква закуска? Попита той, като пое хапчетата. От край време съм мечтал да ми носят закуска в леглото. Ако си гладен, значи си в достатъчно добра форма, за да закусиш самостоятелно. Добре е всички да закусим заедно, за да решим какво да правим по-нататък. Иска ми се да чуя и твоето мнение. Добре, добре. С такива приказки обаче човек може да си увреди храносмилането. Престани с глезотиите, прекъсна го тя и му помогна да се изправи. Престорено сърдит, той я придружи до полевата кухня, където Майкълсън вече бе започнал да раздава чинии, пълни с омлет и пържени картофи. Доста папане си ни приготвил мой човек, каза с признателност Бен, като пое алуминиева чиния от ръката на майора. След като за последен път ядохме топла храна вчера на закуска, реших, че днес можем да си позволим едно по-сериозно ядене, отвърна Майкълсън и зареди чинията на Бен. Ашли си взе една по-малка порция и се разположи върху една плоска скала. Халит и Линда, седнали близо до кухнята, поглъщаха храната с апетит. Вилянуева отпиваше от пилешкия си бульон, като оглеждаше с завист изобилната храна на останалите. Ашли изчака и Майкълсън да заеме мястото си и едва тогава проговори. Трябва да вземем решение какво да правим по-нататък. Разполагаме с храна само за още 8 дни. Единствената реакция на тези думи бяха киманията на дъвчещи хора. Останалите очевидно очакваха от нея конкретни предложения. Имаме няколко възможни варианта на действие. Можем да се опитаме да се завърнем там, откъдето току-що дойдохме, и да се опитаме да си пробием път през алеята на чудовищата. Можем да останем тук и да се надяваме, че след известно време, ако не бъде възобновена радиовръзката, ще изпратят спасителна група да ни търси. Можем и да се опитаме да се завърнем на повърхността по други пътища, без да забравяме, че по тях могат да ни очакват нови неприятности. Най-добре е да си останем тук, каза Линда, като размаха вилица. Сигурно ще изпратят някой да ни потърси. Може и да си права, обмисляше Майкълсън. Не забравяй обаче опита на предишната група. Изпратиха ни тук 3 месеца след изчезването й. Би могло да ни се наложи да чакаме доста дълго време. Вярно е, прецени Бен. Пък и тези зверове ще издебнат и тях. Няма да е честно да очакваме от някого да се навре в лъвска бърлога, без да сме го предупредили. Да се връщаме сами не е редно. Предлагам да продължим по-нататък. Ашли кимна одобрително. И тя бе на същото мнение, обаче трябваше да се отчетат и някои други съображения. Посочи с поглед Вилянуева. Един от нашите другари е ранен. Продължим ли по-нататък, положението му ще стане по-тежко. Аз ще се справя, каза Вилянуева, като отмести канчето от устните си. Знам докъде ми стигат силите. Сигурна съм, че наистина знаеш.
съгласи се Ашли. Какво обаче ще се получи, ако си имаме още неприятности? Раната ти ще затрудни подвижността на групата. Ако се стигне до такова нещо, изоставете ме. Не искам заради мен да се излага на опасност цялата група. Говориш като рицар, но не виждам как може да те изоставим. Самата аз никога не би го направила. И аз няма да те изоставя, мой човек, добави Бен. Ако видим зор, или ще се оправяме всички заедно, или няма да се оправи никой. Цивилни, промърмори Виляноева, като поклати глава и поднесе бульона към устните си. Та какво ще правим все пак? Намеси се Халит. Ще продължим ли или ще се връщаме? Излиза, че и в двата случая ни е спукана работата. Имам предложение, отвърна Ашли. Линда и Халит ще останат с Виляноева тук, в безопасност. Останалите ще продължим нагоре. Ще се опитаме да си пробием път до базата и да се завърнем със спасителен отряд. Настъпи известна тишина, докато обмисляха думите й. След това тя бе нарушена от Майкълсън. Това звучи разумно. Ашли, няма обаче смисъл и ти да идваш. Достатъчно е ние двамата с Бен. Майорът е прав, побърза да се обади Бен. Двама души ще се придвижат по-бързо от трима. В никакъв случай, възрази Ашли. Мога да се движа не по-малко бързо от вас, а и съм по-добър стрелец от двама ви. Пък и колкото повече очи оглеждат пътя ни, толкова по-добре. И аз ще дойда. Двамата мъже се опитаха да я разубедят със сърдити погледи, но тя не им обърна внимание. Най-сетне Бен се обърна към Майкълсън. Няма как, приятел, не извадихме късмет. Ще трябва да се движим в дамска компания. Да не псуваме и да не плюем по пода. Добре, съгласи се Майкълсън. В такъв случай да разпределим припасите и да тръгваме. Не трябва да взимаме много багаж. Само най-необходимото – пистолетите, радиостанцията, манерките и въжетата. И повече боеприпаси, добави Ашли, като взе пистолета си. Докато останалите се подготвяха за път, Халит се отдръпна встрани. Започна да наблюдава изпод вежди как Бен и Майкълсън приготвяха багажа си. Виляноева се опитваше да помогне, като разглоби радиостанцията и прибра частите и във водонепроницаеми кутии. Халит огледа внимателно тюлена, сякаш се опитваше да разбере колко още сили са останали в него. «Я виж това!» – възкликна Линда. Той се извърна към нея. «Погледни! Има някаква фосфорестираща плесен, която расте вътре в диаманта», – каза Линда. После затисна в дланите си стъклообразното парче и се доближи до него, като блокира светлината и докосна с коса бузата му. Кристалът с размерите на топка за голф сияеше с мека жълта светлина между дланите й. «Защо не го добавиш към твоите образци?» «Образци ли?» Отнемо само миг, за да се образи какво иска да му каже. Очевидно тя имаше предвид набора от огромни диаманти, които бе събрал в раницата си. Бе й казал, че ги възприема като геологически образци, като предмети с научна стойност. «Добра идея», каза, като прие подаръка й. Отвори раницата си и внимателно намести диаманта сред останалите. Прокара пръст върху тях. Бяха 12. Независимо от заръката на работодателя си, нямаше намерение да напусне тази пещера с празни ръце. Линда наблюдаваше със смесени чувства, как останалите се измъкнаха през отвора. От една страна бе и неприятно, че групата се разделя. От друга, радваше се, че се е укрила в пещера, недостъпна за хищниците. Забеляза, че Халит бе започнал повторно да изучава диамантите. Интересуваше го сякаш единствено тяхната стойност. Започна да събира и други диамантени късове, търкалящи се наоколо. Виляноева дремеше върху надуваемия си дюшек. След малко проследи с поглед как и светлината от фенера на Бен изчезна зад един завой в тунела. Какви ли нови открития щяха да направят? Какво ли щеше да изпусне заради това, че оставаше тук? За миг у нея се появи искрица завист. Бързо угасна обаче от мисълта за ужасите, с които останалите може би щяха да се сблъскат. Като огледа още веднъж малката пещера,
сияеща на светлината на фенерчето, усмихна се при мисълта, че тя, Линда Фюрстенбург, страдаща от клаустрофобия, се бе оказала в капан, разположен на километри под земната повърхност. Нека останалите открият нови чудесии. В тази пещера тя обаче нямаше да се превърне в ничия вечеря. Отиде до миниатюрната лаборатория, която си бе устроила в пещерата. Тук имаше доста неща за изследване. Седна и прегледа още веднъж изчисленията си. Огледа и новия образец под микроскоп. Измъкна и пластинка с образец от предишната гъба и също го разгледа. За Бога, та това не е хлоропласт, промърмори. На мен ли говорите? Попита Вилянова, който дремеше близо до нея. Не, извинявай. Просто тази плесен ме изумява. Какво открихте? Попита Вилянова, като приседна, все още бе обезсилен, но очевидно лежащата поза го уморяваше. Първоначално реших, че става дума за диморфен вид, за две различни форми на една и съща гъба. Сега обаче разсъждавам иначе. Струва ми се, че става дума за два самостоятелни вида, живеещи в симбиоза. Всеки един съществува благодарение на другия. Боя се, че не ви разбирам. Единият вид плесен, светещата, получава енергията си от водородния сулфид, съдържащ се в остатъчните вулканични газове. Растежът му обаче е прекалено бърз, за да можем да го обясним с наличното количество газ, а и за излъчването на това сияние изразходва твърде много енергия. Как в такъв случай го постига? Точно това е впечатляващото. Преплетен е с друг вид гъба. Този втори вид гъба е наситен с хлоропласти. Тя посочи пластинката с образеца като доказателство. И какво се получава? Продължи тюленът. Втората гъба използва сиянието на първата така, както едно растение използва слънчевата светлина. Храни се от тази енергия и, при това не само се храни, но и произвежда достатъчно водороден сулфид, за да захрани светещия си партньор. Излиза, че всяка една от двете плесени храни другата. Очевидно. Обаче съществува и още някакъв фактор. За поддържането на тази връзка е необходима повече енергия. Нямам представа откъде идва. Дали от термалната топлина, от нещо от скалите, от разлагането на органични вещества или от друго. Тук има много неща за откриване. Изследването, дори само на тази взаимовръзка, би могло да ми отнеме години. Чудесно! И все пак бих предпочел да се измъкна от тук, заключи Вилянова, започнал да губи интерес от откритието ѝ. И аз. Но все пак гъбата обяснява някои странности. Какви, например? Вилянова се прозина. Защо хищниците, живеещи тук, все още притежават зрение? Защо умеят да се прикриват толкова умело зад скалите? За същества, изолирани в течение на хилядолетия във вечния мрак, поначало би изглеждало недопустимо да притежават зрение и да умеят да се крият. Повечето видове, съществуващи в пещери, където цари вечен мрак, са слепи и албиноси. От думите ти излиза, че тези създания живеят главно в осветени райони. Или най-малкото в периферията на осветени райони. Това е добра новина. Значи, дето има такива гъби, би трябвало да се навъртат и хищници. Точно така. Когато излязоха от поредния тунел, Ашли забеляза две неща. Колкото повече се спускаха надолу, толкова по-горещо ставаше и толкова по-силно и ярко светеше плесента. Бяха пътували половин ден, като само от време на време спираха, за да се опитат да установят радиовръзка. Никой не отговори на обажданията им. По-добре ще е да не ползваме батериите, каза Бен. Светлината е достатъчна, за да можем да виждаме. Бе съвършено прав. Дори и след като изключиха фенерите, пълната видимост се запази. Тя избърса веждите си. Пещерата пред тях бе изпълнена с бълбукащи изворчета, от които се издигаше пара. Бе горещо като в сауна. Миришеше на развалени яйца. Навярно наближаваме някакъв горещ вулканичен тунел, предположи Бен, като и подаде манерката си. Трябва да открием път, водещ нагоре. И то скоро, каза тя. Желанието ти ще се изпълни, Ашли, обади се Майкълсън, намиращ се на няколко метра от тях. Открих пукнатина.
проходима е и изглежда. По нея ще можем да се изкачим поне 100 метра нагоре. Може би това е пролуката, която търсим. Ашли бързо отиде при него. Бе готова да изкачи дори и вертикална скала, само и само за да се измъкне от убийствената горещина и от миризмата на сяра. Включи фенера си и освети пукнатината. Без грапаво дъно и стени, имаше много места, където човек да намери опора с ръце и с крака. Горният и край не се виждаше. Чудесно! Открих още един отвор на южната стена, каза Бен. Води надолу. Има ли значение на къде води? Ще тръгнем от тук. Не съм сигурен дали трябва да го направим, промърмори Бен, като погледна нагоре. Какво искаш да кажеш? Попита тя смутено. Та това изглежда идеален път. Не му се вижда краят. Откъде можем да бъдем сигурни, че ще ни отведе отново в пещера? Възможно е краят му да е запушен. Обърни внимание на въздушното течение, Бен. То направо ще те засмуче нагоре. Нали ти ми бе казал, че подобни течения говорят за наличието на други тунели? Вярно е. Аз ти го казах, прошепна той. Тя го погледна в очите, като се опита да разбере какво го смущава. Невъзможно бе да е самото изкачване. Та той на нея щеше да бъде по силите. Бен, той разтърси глава, сякаш отмяташе паежини. Да, разбира се, ти си напълно права. Съгласи се. Добре, да си подготвяме въжетата. Ще се изкачваме. Ашли се вгледа отново в австралиеца. Познаваше го от малко време, но реакциите му вече и бяха понятни. Очевидно нещо продължаваше да го смущава. Бен, сред нас ти си експертът по пещерите. Той закрепи въжето си и се насочи към процепа. Напълно съм съгласен с теб. Просто у мен се появи един внезапен порив, да. Както и да е, няма значение. Да вървим. Тя забеляза, че лявата му ръка потрепера, когато направи първата крачка. Линда се събуди внезапно. Главата й пулсираше. Халит, легнал наблизо, силно хъркаше. Очевидно бе е разбудило именно неговото хъркане. Тя погледна часовника си. Бяха изминали 4 часа, откакто двамата решиха да подремнат след обяда. Погледна Вилянуева. Той също спеше дълбоко. Странна работа. Тя не обичаше да си подремва. Още по-малко пък в течение на цели часове. Стана и се протегна. Разбира се, сегашните обстоятелства бяха необичайни. След като вчера цял ден бе бягала от чудовища, тялото и заслужаваше малко почивка. Изправи се и пещерата, веднага се завъртя около нея. В ретината и се взривиха светещи точици. Причерня и пред очите и насмалко не се свлече на колене. След няколко секунди кръженето на свят секва. Вероятно се изправих твърде рязко, помисли си и поклати глава. Сърцето й топтеше в ушите и сякаш раздуваше слепоочията й. Тя се присегна към манерката и отпи голяма глътка. Като дишаше тежко, видя нещо, от което насмалко не изтърва манерката си. Стените, от покритата с гъби, но гладка доскоро повърхност, се подаваха множество топки. Докато ги наблюдаваше, няколко стотин от тях избухнаха и от тях се изсипа прашно облаче. Спори! На светлината на фенера се виждаше как цели облаци от спори се носят из пространството. Видя как Халит вдиша от наситения със спори въздух. Това нямаше как да е здравословно. Тя коленичи до Халит и го стисна за рамото. Той не се събуди. Опита се да го разтърси. Отново никакъв резултат. Повдигна клепачите му. На ярката светлина видя, че зениците му бяха разширени и не реагираха. Дявол да го вземе. Спорите действаха като наркотик. Приспиваха ги. Даде си сметка, че ако продължават да вдишват спорите, това щеше да бъде гибелно. Гъбата се опитваше да ги убие, въпреки че бе превъзбудена. Усети как се затруднява дишането й. Пред очите й заиграха цветни пламъци. Отново спорите. Трябваше да запази спокойствие. Да диша по-бавно. Да поема по-малко наркотик. Задържа въздух. Въпреки това, продължи да й се вие свят.
измисли нещо, дявол да го вземе. Хрумна и нещо. Взе носна кърпа и я намокри. Сетне я закрепи върху устата и носа си. Влажният плат трябваше да изиграе ролята на филтър. Поне на това се надяваше. С бързи движения постави подобна маска и върху лицето на Халид, за да го опази от поемането на повече спори. Само не си позволявай да умреш, помисли си. Отиде при Вилянуева. За миг и се стори, че е престанал да диша. След като се взря по-дълго обаче, се убеди, че гърдите му се повдигат. При все това лицето му бе започнало да придобива синкав оттенък. Цианидово отравене. Тя намокри трета носна кърпа и я уви около лицето на тюлена. Огледа го по-внимателно. Дишането му бе измъчено и слабо. Неговият отслабнал организъм, очевидно, бе по-уязвим за наркотика. Линда се огледа още веднъж. Фосфоресциращата гъба бе започнала да свети по-слабо по време на отделянето на спорите. Очевидно съхраняваше част от енергията си за тяхното производство. Какво обаче я бе задействало? Топлината, излъчвана от телата им, или пък промяна в концентрацията на въглероден двуокис в резултат на тяхното дишане? Така или иначе, сега нямаше време за отговори. Незабавно трябваше да се измъкнат оттам. Къде обаче можеха да отидат? Дали пък в съседната пещера не се криеха чудовища? А и можеха ли да знаят какво друго ги дебне, ако вземеха решение да тръгнат по следите на предишния екип? Едно нещо обаче бе сигурно. Ако останеха тук, щяха да умрат. Отиде до отвора, в който Ашли и придружителите и се бяха вмъкнали преди няколко часа. Отдолу идваше лек бриз, който развя нежно кичури от русата и коса. Въздухът бе по-хладен и чист откъм спори. Тя взе решение. Ще й се наложи да довлече двамата мъже в този тунел. Ако нещо ги застраши от другата страна, там ще бъдат в безопасност. По-важното бе, че бризът щеше да отхвърли спорите далеч от входа на тунела. При мисълта, че може да й се наложи да се крие в течение на дни в тесния тунел, я обхвана тревога, но бързо се умя да я потисне. Отново погледна мъжете. Щеше да й бъде трудно да ги влачи по грапавата повърхност. Назъбеният диамантен пот правеше шейните безполезни. Можеше да ги използва едва след като достигнеше отвора на тунела. Отиде при двете неподвижни тела. Като хвана тюлена за краката, започна да го влачи към отвора на тунела, задъхвайки се от усилие. След 15-тина минути и двамата мъже се оказаха в тунела, проснати върху шейните си. Слепоочията й пулсираха, по лицето й строеше пот. Олюляваше се като пияна и не знаеше как да обясни безсилието си, дали с умората или с въздействието на спорите. Наплиска лицето си още веднъж с вода, преди да продължи. Пое си дъх и се опита да не обръща внимание на стените около себе си. Съсредоточи мислите си единствено върху мъжете, лежащи пред нея. Пласна напред неподвижното тяло на Халид, при което рамото му се блъсна в шейната на Вилянуева. Тя се придвижи няколко метра и спря. Напредването по този начин бе бавно. Колкото повече обаче се отдалечаваше от пещерата, толкова по-ясни ставаха мислите й. Линда се спря за миг, за да си отдъхне, като подпря бузата си с ръка. Бе успяла. Въздухът тук бе чист. Халид и стена. Бе започнал да се пробужда. Тя си позволи лека усмивка. Удовлетворението и бе помрачено единствено от надвисналите над нея скали. Този път обаче те предизвикаха у нея само досада, а не паника. Тунелът бе изгубил властта си над нея. Тя бе успяла да спаси спътниците си. Ашли тръгна подир Бен, като стъпваше и се залавяше за местата, където бе минал той. Пръстите я боляха, а тялото и бе изтръпнало. Стените бяха хлъзгави заради налепите от гъби по тях, но колкото по-нависоко се изкачваха, толкова повече се разреждаха гъбите. В един момент им се наложи да запалят лампите на каските си. Вечният мрак отново се спусна над тях, след като налепите изчезнаха. Вървящият подир Ашли Майкълсън понякога и помагаше, като я изтласкваше нагоре в по-трудните места.
Тя проследи с поглед как Бен закова длето в една цепнатина и прикрепи въжето си към него. Той си тананикаше тихо, докато работеше. След двучасовото катерене, това тананикане я раздразни. «Бен, колко още път ни остава?» попита Майкълсън. «Около час. Ашли изстена и подпря лице на скалата. На десетина метра над нас изглежда, че има широка площадка», продължи Бен. «Добре ще е да обядваме и да си починем там, преди да покрием последната част от трасето». Като чу тези думи, Ашли благодари на боговете, отговарящи за изкачванията. «Да побързаме да стигнем на нея, Бен, че ми омръзна да вися», каза. После проследи с поглед как Бен се хвана за една изпъкналост и се изтласка нагоре. «Именно ти настоя да минем от тук», отвърна и той весело. «Аз ти предложих да тръгнем по по-лекия път, така че престани да мрънкаш». Предишното му колебание относно избора и, изглежда, бе напълно изчезнало в хода на катеренето. Първият час от изкачването премина лесно. Той обаче се оказа едва ли не само предварително загряване за почти вертикалното изкачване, запълнило втория час от пътуването им. Ашли протегна ръка, за да се залови за мястото, където допреди малко се бе намирал кракът на Бен. Не успя обаче да го достигне. Потърси друго място, за което да се залови. Нямаше. Пред очите и се намираше само равна скална повърхност. «Дявол да го вземе!» «Бен, не мога да се изкача по-нагоре», извика тя, като се опита да прикрие оплахата си. «Не се тревожи, Аш! Просто се отпусни! Аз ще те издърпам с въжето нагоре до следващото удобно място. Тук има за какво да се заловиш». Тя преглътна. Здравият разум и казваше, че трябваше да си остане долепена до стената. «Не се безпокой, няма да те изтърва», каза и бодро той, сякаш четеше мислите й. Смутена от съмненията си, тя отпусна ръце. Карабинерите я задържаха, когато тя увисна свободно на въжето на няколко стотин метра височина. Усети рязко дръпване, което я издигна нагоре. След още едно дръпване, тя се оказа редом до него, висяща на 50 сантиметра от стената. Той и подаде ръка. Тя също протегна ръка към него. Пръстите му се плъзнаха под дланта и, преди да я стиснат за китката. Очите му така и не се отлепиха от нея, когато я придърпа към себе си. Хвана я през кръста и тя усети през влажната си от под тениска силата на ръката му, докато се залавяше за стената с ръце и крака. «Благодаря ти, Бен! Няма защо, любов моя», прошепна той на ухото и изсетне докосна бузата и сусни. Ашли поруменя и отмести погледа си. «По-добре ще е да продължим пътя си. Майкълсън ни чака». Той се завърна при стената и продължи изкачването. Направи впечатление, че той се катери с лекотата на планинска коза, разперил широко крака. Все още поруменяла, тя отмести поглед от него, преди да продължи. След десетина минути и тримата бяха седнали на площадката. Пиеха топла вода и дъвчеха сухари и сухо сирене. Бен седна плътно до Ашли, като краката им се докоснаха. Хранеха се мълчаливо, тъй като всички бяха уморени. Майкълсън изглеждаше погълнат от собствените си мисли. Ашли най-сетне изтърси трохите от скута си и се изправи. Мускулите на краката я боляха. Като сложи ръце на кръста си, погледна склона. За щастие изглеждаше удобен за изкачване. Ако и се бе наложило да катери още една вертикална стена, щеше да й трябва поне един ден почивка. «Готова ли си?» попита Бен. Тя кимна утвърдително. «Добре, в такъв случай да се възнасяме». Взе умотаното въже и я привърза към себе си. Бе застанал съвсем близо до нея, докато връзваше възлите. «Някой ден ще трябва да направим това и когато не се изкачваме», каза с дяволита усмивка. «Да вървим», подкани тя, като погледна отчаяно нагоре. Като възобнови проклетото си тананикане, Бен отново се заизкачва по склона. Ашли го последва. Голяма част от движението всъщност бе просто вървеш, пълзенето се налагаше само на кратки участъци. Когато наближиха върха обаче, пътят отново стана стръмен.
Наложи се да търсят внимателно места, за които да се захванат с ръце и крака. Всеки пореден метър се изминаваше с много усилия и съобразителност. По едно време лицето на Бен се появи само на метър от нейното. Върху него бе изписана широка усмивка. «Хайде, продължавай, какво ти пречи?» – попита той. «В такъв случай махни се от пътя ми», – отвърна тя с подобна усмивка. Той я придърпа към себе си и я целуна по устните. Отстъпи назад и я прихвана така, че тя се озова върху него. Ашли се засмя шумно, когато се оказа върху гърдите му. Започна да предвкусва удоволствието от края на изкачването. Носът на Бен бе само на сантиметри от нейния. Този път обаче той не се смееше. Просто я гледаше в очите. Сериозният му поглед я отрезви. Бе жадуващ. Желание, което тя никога не бе виждала изразено толкова открито. В очите му имаше въпрос. Когато погледите им се срещнаха, поривът и да се разсмее секна. Като се поколеба само за миг, тя отговори на въпроса му. Приведе се към него и отвърна на целувката му. В началото нежно, но след това даде воля на страстта си, в отговор той я притисна плътно към себе си. Телата им се сляха така плътно, както и устните им. След като вие влюбените гугутки приключите, бих се радвал на малко помощ. Разнесе се глас под тях. Ашли се изчерви, отмести се встрани от Бен и приседна. Майкълсън, който мъкнеше най-голямата раница, се опитваше да се прехвърли на площадката. Бен улови раницата, придърпа я към себе си и след малко майорът се озова при тях. «Е, ето ни най-сетне тук», каза майорът. Какво обаче означава тук? Като се изкашля, Ашли погледна виновно Бен. Беше редно досега да бяха започнали огледа на местността. Тя включи ръчното си фенерче. Двамата мъже я последваха. «Хайде да проверим какво има тук», предложи Ашли. Бен измъкна геопозиционния компас от раницата си и го включи. «Все още не работи», констатира той и започна да се рови отново в раницата. Аман от всички тези модерни компютризирани буклуци. Понякога е най-добре да се използват старовремските техники. Измъкна издраска на сребриста кутия с размерите на дланта си и я целуна. Ето го и моя любимец. Най-прост магнитен компас с вграден барометър за измерване на атмосферното налягане. За приблизителното измерване на дълбочини няма грешка. Каза и започна да чете показанията на малкия уред. Изкачили сме се на около 200 метра. Значи сме много по-близко до дома, добави. Би трябвало да продължим от тук. Ашли тръгна начело на групата. Зад нея закоцука Майкълсън. След малко пред очите им се появи просторна пещера. Една изпъкналост пред входа не им позволи да я видят цялата веднага. Ашли първа се покачи върху изпъкналата част. Когато освети с фенера си дъното на пещерата, застина. След малко до нея застана Бен. Майната му. Изруга. Ашли разшири обхвата на лъча на фенера си. Пред очите им имаше хиляди бели яйца с размерите на зрели дини, които покриваха целия пот на пещерата. Повечето бяха събрани на обособени групи. Гнезда. Виждаха се и няколко ивици от начупени празни черупки. В средата на пещерата се бяха скупчили три малки двуутробни създания с размерите на понита. Когато лъчът на фенера падна върху тях, започнаха пискливо да мяучат. Ашли разбра, че Линда бе права. Снасяха яйца, като птицечовките. Това не ми харесва, сподели Ашли. Никак не ми харесва. Пещерата имаше само още един изход. Голям, през който можеше да мине влак. Писуканията на малките продължиха и дразнеха слуха, подобно на човешки нокът, стържещ под черна дъска. Трите животинчета се успокоиха едва в момента, когато в отговор на писуканията им от тунела се раздаде глух рев. Нещо голямо и сърдито се бе насочило към пещерата. Глава 8. Надвесил се над борда на зелената понтонна лодка, Джейсън наблюдаваше следите, които пръстите му оставяха върху водата. Искаше му се майка му да е при него. Не беше оплашен. Първоначалният ужас, изпитан по време на вчерашното им бягство, вече бе отихнал. Просто майка му липсваше. Зад гърба му хъркаше Блейкли.
Близо ден бяха пуснали котва тук, на 100 метра от брега. Нямаше какво да правят, нямаше и какво да видят. Бреговата линия бе закрита от димна завеса. Вчера брегът от време на време се осветяваше от пожари. Днес обаче имаше само мрак и мазен дим. Трудно бе да се определи дори посоката, в която се намираше базата. От всякъде бяха обградени от пустота, сякаш се намираха в космоса. Джейсън легна в лодката по гръб. Закопчалката на оранжевата му спасителна жилетка му убиваше. Намести се по-удобно и започна да изучава света над главата си. Фенерът на лодката осветяваше тавана на пещерата. През черната мъгла се подаваха сталактити. Имаше чувството, че го сочат с пръст. На Джейсън се стори, че сталактитите продължаваха да го сочат дори и след като ги отминаваше. След това изчезваха в мъглата. Джейсън внезапно седна и разклати лодката. Почакай малко. Та те нали бяха закотвени? Не бе редно да преминават покрай сталактитите. Значи лодката се движеше. Носеше се по течението. Доктор Блейкли, нещо не е наред. Извика Джейсън, като допълзя до доктора. Какво, Джейсън? Пак ли видя някоя риба? Изтена Блейкли, като се намести върху седалката. Намести очилата си, останали само с едно стъкло след вчерашния ден. Започна да присвива незащитеното си око. На Джейсън се стори, че докторът му намига. Погледнете нагоре, доктор Блейкли. Движим се. Блейкли въздъхна и отекчено вдигна глава. Изражението на лицето му обаче внезапно се промени и очите му се разшириха. Дявол да го вземе, наистина се движим. Блейкли присегна към борда и започна да тегли въжето на котвата. Мокрото въже започна да се събира при краката на Джейсън. Той подритна хлъзгавите и миризливи намотки. Проклет шанс, останахме без котва, каза Блейкли, като не откъсваше поглед от прерязания край на въжето, който държеше в ръката си. Изглежда, че нещо го е прегризало. Течението тук е май доста силно. Движим се доста бързо, добави след което седна до кормилото. Какво ще правим? Преди всичко, Джейсън, трябва да разберем на къде се движим, отвърна Блейкли, като огледа двигателя. Иди при лампата и я включи. Джейсън се придвижи бързо до носа на лодката, залови се за поставката на лампата, включи я и насочи лъча пред тях. Той обаче бе спрян от дима. Облак от мазна мъгла спираше светлината само на няколко метра пред лодката. Джейсън, защо не освободиш греблата? Може да ни се наложи да гребем. Защо? Не е ли по-добре да използваме двигателя? Нямаме много бензин в резервуара, поклати глава Блейкли. При такава плътна мъгла, бързото движение може да се окаже самоубийствено. Може да се блъснем в брега. А и в тази чорба, кой може да ти каже дали наистина сме близо до него? Така или иначе, по-добре е да не привличаме ничие внимание. Хайде да се хванем за греблата. Джейсън с кимване даде знак, че е разбрал думите му. После застопори фара и отиде при двете пластмасови гребла. Тък му хвана едното, когато чу как Блейкли изруга. Джейсън повдигна очи. Бяха се устремили към широка стена от назъбени скали. От стените и от водата се подаваха черни ножове. Течението бе насочило лодката им към най-голямото струпване на остри камъни. Джейсън изведнъж реши, че плаването върху надути балони е най-глупавият начин на придвижване. Момчето ми, иди на десния борт и греби като лут, извика Блейкли и завъртя с все сили кормилото. Джейсън разбра откъде идва опасността и се устреми към десния борт, след което бързо намести греблото си. Спомни си как майка му го бе учила да гребе, докато веднъж се спускаха с кано по река Колорадо. Започна да гребе бързо, като потапеше дълбоко греблото. Няма да успеем, крещеше Блейкли с все сила. Паническите нотки в гласа му се оказаха заразителни. Гребането на Джейсън стана трескаво. Опита се да съсредоточи вниманието си върху водата, с която се бореше. При все това не престана да се вслушва. Кръвта затоптя в ушите му. Бе готов да чуе във всеки момент шума на раздран понтон. Раменете го заболяха от напрежение,
обаче продължи да гребе усърдно. Завиваме, забеляза Блейкли. В гласа му се появи нотка на надежда. Джейсън погледна през рамото си. Лодката вече се доближаваше към стената странично. Продължи да гребе. Запали двигателя, извика на Блейкли. Нямам време. Не смея да пусна кормилото. Джейсън често бе плавал с кано и бе наясно, че няма да успеят. При все това продължи да гребе. Внезапно през мъглата се появи отвор. Голямо черно гърло. Ако успееха да го улучат, може би щяха да се разминат със стената от остри скали. Блейкли също видя отвора. Това е единственият ни шанс, възкликна той. Джейсън започна да гребе като бесен. За щастие течението също се бе устремило към отвора. Докато гребеше, то понесе още по-силно лодката. Пази си главата, предупреди го Блейкли. Джейсън се приведе тъкмо в момента, когато лодката премина под една ниско надвиснала скала. Щяха да се ударят в стената. Прилегна и започна да очаква сблъсъка. Силното течение обаче изведнъж извърна лодката и я завлече в черния тунел. Успяхме, каза Джейсън. Навлязоха с лекота в тунела. Джейсън отиде при фара на носа. Завъртя го, за да освети и огледа стените. Не се виждаха никакви каменни копия. Стените бяха гладки като стъкло. Изглежда безопасен, предположи Блейкли. Това е тунелът, от който се изтича езерото. За наше щастие, с течение на годините водата е полирала тези стени. Гласът му закънтя, тъй като думите му се отразиха в стените на тунела. Реката завлече лодката навътре в тунела. В светлината на фара се видя, че пред тях има завой. Накъде ли води? Попита Джейсън. Нямам представа, но едва ли точно сега трябва да проверяваме. Да се опитаме да завъртим лодката, а аз сетне ще запаля двигателя. Джейсън подаде на доктора другото гребло. Момчето започна да гребе напред, а докторът – назад. Лодката се завъртя около уста си, тъкмо в момента, когато течението навлезе в завоя. Ъгълът на стичане на водата стана по-стръмен. Лодката увеличи скоростта си и отново зае предишната си позиция. «Дръж се, Джейсън!» – извика Блейкли, когато лодката се устреми в бурните води. Джейсън преглътна и се хвана за едно въже. Лодката се оказа в бързи и движението и се ускори още повече. Фарът и осветяваше пенещата се вода. Това, което видя Джейсън, го накара да се залови за въжето и с другата си ръка. Пред тях имаше още един завой. Реката извиваше под невъзможен ъгъл покрай надвиснала каменна стена. Дявол да го вземе, изруга Блейкли, като за миг се опита да почисти пръските от очилата си с ръкава на ризата. После трескаво стисна греблото. Лодката се вмъкна в бързия и на завоя се издигна високо нагоре. Джейсън остана с чувството, че се движеха сякаш в канавка. Видя как бордът на лодката откъм Блейкли се извиси над главата му. Докторът се опита да се задържи на мястото си, но краката му започнаха да се плъзгат по влажното дъно на лодката. Джейсън се приведе. Започна да се моли лодката да не се преобърне. След малко течението се успокои, лодката зае отново хоризонтално положение и Джейсън се плесна на пода. Влизаме в друг завой, изкрещя Блейкли. Този път Джейсън се подготви за него. Сега лодката се извиси откъм неговата страна. Видя плешивината на главата на доктора. После лодката отново зае хоризонтално положение. Как ще спрем? Попита Джейсън. Нямам представа, отвърна Блейкли и посочи с поглед тунела пред тях. Дано течението се успокои и успеем да забавим ход. Дръж се! Отпред има нов завой. След още 5 подобни завоя, Джейсън започна да усеща стомаха си. Сухата храна, която бе поел на закуска, се бе превърнала в бучка. Лошо ми е, измънка. Тихо, отвърна Блейкли. Слушай, лодката сякаш бе забавила ход, но течението бе все още силно. Като спря да стене, Джейсън се услуша. Какво може да е това? След малко разбра. Звукът наподобяваше гъргорене. Засили се и постепенно се превърна в тътен. Водопад, изтена Блейкли с изражение,
сякаш от тази дума го бе заболяла устата. Стисна кормилото. Ще трябва да направим обратен завой и да запалим двигателя. Джейсън огледа тесния тунел, в който се движеха. Нямаше място за обръщане дори и при спокойни води. Сетне се сети нещо, на което го бе научила майка му. При следващия завой ще го направим. Провикна се, като надви тътена с гласа си. Какво? Попита Блейкли и погледна Джейсън така, сякаш бе обезумял. При завоя силата на водата може да ни помогне да обърнем лодката. Това е опасно. Ами това? Джейсън посочи с поглед течението пред тях. Сериозен довод. Та какво трябва да направим? Джейсън се опита да му обясни с думи и жестове. При следващия завой извърти кормилото в посока, противоположна на течението. Тикни носа на лодката в стената. Тогава течението ще я обърне и носът и ще се окаже от другата страна. С мама веднъж опитахме. И получи ли се нещо? Не, лодката се обърна с дъното нагоре. Браво! Поначало трябва да се получи. Ние просто не го направихме както трябва. Както и да е, имаме само тази възможност, добави Блейкли, като се опита да надвие рева на водата. Джейсън бързо отиде при него, готов да помогне за завъртането на кормилото. Завърти, когато ти дам знак. Изкрещя. Докторът с кимване показа, че е разбрал. Сега, извика Джейсън, когато лодката навлезе в завоя. Заедно с Блейкли натисна кормилото с все сила. Носът на лодката се удари в стената и плавателният съд за миг зае почти вертикално положение. Не отпускай, крещеше Джейсън, след като усети, че докторът бе започнал да отслабва натиска. Изчакай да се обърнем. Лодката за миг се залюля, след което кърмата се измести напред. А фарът на лодката започна да осветява пътя, откъдето бяха дошли. За Бога успяхме. Въздъхна Блейкли с разширени очи. Джейсън се извърна, за да види накъде продължава да ги носи течението. На стотина метра по-нататък реката влизаше в голяма пещера. Той примига, като видя наближаващия отвор. Странна работа, рече си. Разтри очи и се загледа в стените на тунела. Не изчезваха. Изглежда, че стените на тунела тук излъчват светлина. Така е, това е някакъв светещ мъх, потвърди Блейкли, като протегна ръце. Издърпа въжето, което запалваше двигателя. Той изпръхтя, но угасна. Явиш, посочи Джейсън. Блейкли вече бе видял това, което искаше да му покаже Джейсън и започна трескаво да дърпа въжето. Пред тях, сред сияещите стени, се виждаше водовъртеж, изпълнен с пяна. Ревът на водата вече бе пробил тъпънчетата им и се чуваше направо в мозъка им. На това място реката изчезваше зад една скала. Побързай, каза Джейсън на доктора. Лодката бързо се устремяваше към водопада. Блейкли с все сила дръпна въжето. Двигателят изпърпори и най-сетне запали. Блейкли даде газ и той започна да се бори с течението. Първоначално не се почувства нищо и течението продължи да носи лодката към водопада. Най-сетне обаче, едва на няколко метра от бялата пяна, двигателят започна да печели битката. Лодката сякаш замръзна в реката, докато моторът се справяше с течението. «Давай, давай, давай!» Обърна се Джейсън към лодката. Тя сякаш го чу и разбра. Започна да се придвижва напред. В началото с няколко сантиметра, а сетне все по-бързо и по-бързо. Джейсън въздъхна облегчено. На лицето на Блейкли се изписа усмивката на победител. Докато двигателят угасна. Глава 9. Пореден пронизителен рев. Създанието почти бе достигнало пещерата. Ашли трескаво започна да търси с поглед друг изход от пещерата с гнездата. Дори и малка пукнатина, в която да се укрият. Лъчът на фенера и обаче освети само плътна скала. Да се връщаме, каза Бен, като освети пътя, по който бяха дошли. Не, ще останем тук и ще го убием, предложи Майкълсън, който вече бе свалил пушката от рамото си. Ашли обаче не бе съгласна с това. Може да се появят и други, допусна тя. Стрелбата би могла да привлече цяла глутница от тези проклети създания.
ще стреляме само ако останем без път за отстъпление. Май вече се намираме в такова положение, вметна Бен. Трябва просто да се укрием някъде, продължи Ашли. Ако майката не открие никого в пещерата, може би ще се успокои и ще се махне. Къде обаче можем да се скрием? Попита Майкълсън, като междувременно провери пълнителя на пушката, за да се убеди, че е на мястото си. Бен докосна с ръка въжето, намотано на рамото му. Бихме могли да увиснем над бездната и да изчакаме животното да се махне. Ако пък то ни открие, ще се спуснем още по-ниско. Ашли все още чувстваше ръцете си като вдървени, но си даваше сметка, че нямаха избор. Добре, да вървим натам. Последва Бен и се запъти към пропаста. Майкълсън, движещ се зад тях, пазеше тила им и наблюдаваше входа на тунела, в очакване оттам да се появи майката. Уви и въжето си около този сталагмит, инструктира я Бен. Ей така. Тя последва съвета му и затегна възела си дори още по-здраво от неговия. Провери го три пъти. Много здраво си го затегнала, Аш. Просто за да съм по-спокойна. Отвърна тя и проследи с поглед как Бен закрепи въжето на майора за трети сталагмит. Сетне захвърли намотаното въже през ръба на пропаста и то увисна в близост до каменната стена. В пещерата прокънтя сърдит рев. Ашли погледна към гнездата. Иде, каза Майкълсън на Ашли, като стискаше пушката си в ръка. Аш, ти тръгвай. Аз ще имам грижата да помогна на Майкълсън да се закачи. Добре, но без излишни рискове, помоли тя, като прокара въжето си през карабинера. Кой аз да рискувам? Отвърна той с усмивка, като й посочи към ръба. Чу се още един рев. Побързай. Като стисна въжето, тя се приведе над ръба и се спусна на няколко метра, след което спря. Бен излезе от поле зрението й. Тя не можеше да види какво става горе, но чуваше всичко. Бен, не чакай повече, спускай се, извика Майкълсън с почти истеричен глас. Това животно е съвсем близо до мен. Хайде, приятел, спускай се и ти. Тя вече ни вижда. Запътва се насам, изкрещя майорът. Изпод краката му изхвъркна чакъл, който се изсипа в пропаста. Чу се звукът на ногти, стържещи по скала, и от него по гърба на Ашли полазиха тръпки. Отгоре се чу оглушителен рев. Стори и се, че се раздава от самия ръб на пропаста. Майкълсън внезапно скочи, като въжето му изсвири при допира с карабинера. Обувките му се блъснаха в стената на няколко метра от лявата й страна. В светлината на фенера върху каската и тя видя, че лицето му бе червено като цвекло. Къде е Бен? Попита тя, като се огледа. Майкълсън през това време си пое дъх. Той изключи лампата си и се скри зад една скала. Струва ми се, че то не го видя. Устреми се към моята светлина. Тя се помоли Бен да е в безопасност, докато гледаше празното клатещо се. Въже до нея. Чу как нещо ръмжи непосредствено над главата й. Отгоре се изсипа още чакъл и падна върху Майкълсън. Над ръба се подаде главата на влечуго и започна да оглежда пространството под себе си първо с едно, а сетне с второ черно око. Бе се оказало непосредствено над майора. Когато го съзря, престана да търси повече. Отвори челюсти и зарева срещу него. Майкълсън бързо се спусна с още един метър надолу, с което застана извън обсега дори на дългата люспеста шия на животното. Хищникът изсъска срещу отдалечаващата се жертва и отметна глава назад за последен път, преди да надникне отново зад ръба. Ашли въздъхна облегчено, след като Майкълсън с пръст и даде знак, че всичко е наред. Двамата бяха в безопасност. А Бен? Тя отново започна да се оглежда. Стенание отдясно я накара да обърне поглед отново към Майкълсън. Бе изгубил устойчивост и се блъскаше в стената, тъй като въжето му се изтегляше нагоре. Тя проследи с широко отворени очи как безпомощното му тяло бе издигнато още на метър нагоре. Той се удари срамо в твърдата стена. За Бога! То ме изтегля, извика Майкълсън. Междувременно бе издигнат още веднъж
и се оказа само на половин метър от върха. Звярат отново надникна иззад ръба и се втренчи в Майкълсън. Бе стиснал въжето му с челюсти и теглеше Майкълсън направо към тях. Ашли се опита да измъкне пистолета си с едната си ръка, докато с другата продължаваше да стиска въжето. Пръстите й започнаха да се борят с закопчания кобур. Успя да се справи и след това застина, тъй като чу гласа на Бен. «Здрасти, мамче! Така ли трябва да се отнасяш с гостите си?» попита и подсвирна силно. Ашли видя как звярат се обърна в посока към гласа, като размята бясно Майкълсън. Създанието разтвори уста, за да изсъска срещу новия нашественик, като изпусна въжето. Покрай нея прелетя Майкълсън с разтворени ръце и крака. Въжето му отново се изопна и той се блъсна в стената. Чу се шум, предизвикан от чупеща се кост. Тя го погледна. Той и стена. Погледът му бе изпълнен с болка. Опита се да заеме устойчива позиция с помощта само на един крак. Поуспокоена, че майорът бе оцелял, тя извърна отново поглед към ръба на скалата. Чудовището бе изчезнало извън полезрението й. Тя чу неговото ръмжене и душене. Чу изтърженето на ногтите му в скалата. Очевидно продължаваше да търси. Опита се да разбере какво ставаше там, горе. Пълна тишина. Погледна наляво. Въжето на Бен го нямаше. Кога бе изчезнало? Вниманието и бе привлечено от внезапно радостно ръмжене. Ловецът бе открил плячката си. Последва трескаво стържене и тропот. «Я виж, мамче, изплел съм ти ново шалче», каза Бен със сърдит глас. Последва изпълнен с раздразнение рев. Внезапно Бен скочи на тръба. Прелетя в празното пространство с въжето зад себе си. Преметна се във въздуха с лице към скалата и сетне се устреми към нея. Пое с блъсъка с краката си. Единствено облегчената му въздишка издаде, че се бе приземил успешно. Бен попита тя с облегчение. А какво става с... Бен и даде знак да погледне нагоре. Главата на двуутробното бе увиснала над тръба. Дългият му месест език висеше между разтворените му челюсти. Въжето на Бен бе умотано около врата му и се впиваше в него. «Според теб ще ми се отблагодари ли?» попита Бен, като посочи звяра с поглед. «Майче, моят подарък не й допада». Тюленът започна да стене и отвори очи. Линда измери пулса му. «Струва ми се, че излиза от унеса», каза с надежда. Страхуваше се, че в това състояние бе пострадал прекалено много от спорите на гъбите. «Чудесно!» прошепна Халит. Ако се съдеше по изражението на лицето му, и той продължаваше да страда от отравянето. Затвори очи и разтри слепоочията си с пръсти. «Я вземи това!» Линда му подаде мокра хавлиена кърпа. Легни на гръб и я постави върху очите си. Линда се обърна към Вилянуева. Изтри челото на тюлена. С помощта на Халит успя да го пренесе до пещера, сравнително по-слабо засегната от гъбите. През нея преминаваше поток от хладен въздух, леко наситен с уханието на разтворени минерали. Единственият вход към това помещение бе тесен отвор, през който не можеха да преминат едри хищници. При все това тя остави пистолета си наблизо върху една скала. «Вода!» едва промълви Вилянуева с напуканите си устни. Тя му помогна да се поизправи и му поднесе чаша вода. Той я взе с треперещи ръце и я изпи. «Какво се случи?» попита той, като погледна към Халит, който в момента хъркаше тихо под влажната кърпа. Докато отпиваше от водата, тя му обясни въздействието на отровните спори на гъбите. «Дали и тук, долу, няма нещо, което би искало да ни изяде?» попита той, докато и връщаше чашата. «Тук сме във враждебна среда», отвърна тя с усмивка. «За да може да оцелее нещо живо, трябва да се научи да използва в максимална степен оскъдните си ресурси. Това предполага голямо противоборство и най-разнообразни форми на атака. А сега какво да очакваме? Месоядни пеперуди». Тя повдигна рамене. «Дявол да го вземе. С удоволствие бих изпушил цигара», каза той, като поклати глава. «Не знам дали една цигара няма да ти навреди. Нас малко не останах без ръка».
Едно чудовище ме сдъвка, а сетне една шибана плесен се опита да ме убие. Все ще оцелея и след една цигара. Добре, каза тя. Ще проверя в раницата на Халид. Знам, че той има няколко пакета. Сигурна съм, че няма да има нищо против. Линда придърпа към себе си раницата на Халид, изненадана от тежеста, и сетне разкопча каишките, и порови се сред дрехите и екипировката. Трябва да са някъде тук. Тя продължи да търси. Добре, добре. Бих могъл аз да ги... Почакай. Май намерих. Все още си е в целофанената опаковка. Открих я, каза тя, когато усети целофана под пръстите си. Измъкна от раницата ръката, в която държеше пакета. Смутена, даде си сметка, че това не бяха цигари. Повдигна го към светлината, за да го разгледа по-добре. Бъди по-внимателна с това нещо, каза и Вилянуева, когато видя какво държи. Очите му се бяха разширили. Какво представлява? Пластичен взрив. Взрив ли? Тя му подаде парчето, подобно на пластилин вещество, обвито в целофан. Той го огледа внимателно. Ако съдя по щемпела, германско производство е, каза. За какво му е? Запита тя, като погледна спящия мъж. Всъщност, след като е геолог, може би му е необходимо, за да взривява някои скали, когато му трябват образци. Бях подробно инструктиран за всичко, каза тюленът, като поклати глава. Ако някой носеше пластичен взрив, щяха да ми кажат. Вкарал го е тук незаконно. Подай ми раницата му. Тя затаи дъх и докато подаваше на тюлена раницата на Халид, главата и се изпълни с безброй мисли. Сети се колко сдържан и напрегнат беше, когато някой докоснеше раницата му. Колко странно изражение придобиваше лицето му, когато някой го запиташе за неговото минало. Спомни си обаче и силната му ръка, която й помагаше да изкачва стръмни склонове, и топлите приятелски думи, с които й вдъхваше кураж. Тук има 12 такива пакета, каза Вилянуева, като затвори раницата. Достатъчни са, за да стоварят целия вулкан върху главите ни. Подай ми пистолета си, поиска той, след като установи, че не може сам да го достигне поради раните си. Тя инстинктивно понечи да му се подчини, но се поколеба, когато ръката изтисна ръкохватката на оръжието. Халид изхърка, изкашля се и се събуди. Отмести кърпата от лицето си и приседна. Вие какво? Започна, като погледна последователно Вилянуева с раницата му и Линда с пистолета в ръка. Намръщи се и чуждестранният му акцент стана по-подчертан. Какво по дяволите правите с раницата ми? Запита. Думите му бяха насочени към тюлена, но гневът му и към Линда. Решихме да потърсим в раницата ти цигари. Започна смутено тя. Ти каква игра играеш, Халид? Кой те изпрати? Прекъсна я Вилянуева. Не знам за какво говориш. Върни ми раницата. Върви по дяволите, отвърна тюленът и поклати глава. Линда отстъпи крачка и се отдалечи от двамата. Пистолетът висеше между пръстите й. Не откъсна поглед от Халид. Той бе човекът, който й бе дал вода от своята манерка. Човекът помогнал и да се измъкне, когато тя се заклещи в тясната цепнатина. Колебливостта и не остана незабелязана от Халид. Заговори я, като посочи с пръст към Вилянуева. Той бълнува ли? Да не би да е пострадал от гъбената отрова? Защо се държи така? Попита. Даде и знак да се отдалечи от тюлена. Пази се от него. Може би е опасен. Тя усети как краката и започват сами да се придвижват към Халид. Нищо му няма, каза тя. Просто не може да разбере защо притежаваш взривни вещества. Стой по-далеч от него. Предупреди Вилянуева и се опита да стане. Безуспешно, тъй като силите не му стигнаха. Не му вярвай, подай ми пистолета. Не му го давай. Той ще ме убие, каза и Халид. Тя погледна към тюлена. Та какво беше решил да сториш с нас, след като си взел всичкия този взрив? Попита Вилянуева със стиснати устни. Линда, позволи ми да ти обясня. Този човек всичко изопачава. Както е тръгнало, ще ме изкара арабски терорист. Станал е жертва на предубежденията си. Халид,
Тя направи още няколко стъпки и се озова само на метър от него. Пази се! Предупреждението на Вилянуева дойде твърде късно. Думите му се оказаха много по-бавни от внезапния скок на Халид. Той се озова при Линда, преди тя да се усети. Силно я притисна. С ръката си и отне пистолета. Съжалявам, прошепна в ухото й. Не ми се искаше да се случва това. С пистолета и в ръка я освободи от прегръдката си. Тя се отдалечи с разплакани очи на няколко крачки. Той насочи пистолета към Вилянуева. И какво, Халид? Обърна се подигравателно тюленът. Как според теб ще успееш да се измъкнеш от тук, като облегча товара? Отвърна Халид и натисна два пъти спусъка. Главата на Вилянуева отскочи назад и на челото му се появиха две малки рани. Сетне тялото му се свлече на земята. Линда изкрещя. Като закри лицето си с ръце, свлече се на колене, хлипайки. Очакваше всеки момент и тя да почувства как куршуми проникват в тялото й. Една ръка докосна рамото й. Не каза нищо. Отдръпна се от Халид и продължи да плаче. Ръката не се опита да я докосне повече. Хлипанията и постепенно преминаха в безмълвни сълзи. След малко погледна Халид. Той бе приклекнал с наведена глава. Все още стискаше с ръка пистолета. С лекота, сякаш беше писалка. Вероятно бе усетил погледа й. Защо? Попита тя. Думите му бяха сухи, лишени от всякакво чувство. За тази мисия избраха мен. Блейкли бе наивник. Новината, че бе открил голяма диамантена статуя, отдавна бе станала известна на мнозина. Един южноафрикански диамантен картел се свърза с моя работодател. Ако се откриеше източникът на такива огромни диаманти, това щеше да разруши диамантения пазар. Цените на диамантите щяха рязко да паднат. Бе ми възложено да открия източника на диамантите и да извърша саботаж. Да взривя целия обект. Значи всички тези смърти са били предизвикани от жаждата за пари. Не, отвърна той, като хвана лицето и с ръце и го извърна към себе си. Приех тази работа, възложена от южноафриканците по друга причина. Много по-близка до сърцето ми. Ако, както при диамантите, този континент се превърнеше в огромен износител на петрол, това щеше да опустоши икономиката на Близкия изток. Петролът е кръвта на моята страна. Преди да го открият, тя бе бедна. Бе лишена от образование и здравеопазване и нямаше как да се измъкнем от пясъците. Няма да позволя това да ни се случи повторно, особено след като вече опознахме прогреса. Очите му се изпълниха с болка. Обичам страната си не по-малко, отколкото ти своята. Самата ти не си ли готова да убиваш, ако трябва да спасиш страната си? Неуверена в себе си, тя не му отговори. Просто извърна лицето си. Той се изправи. Трябва да се кача горе и да завърша мисията си. Отиде до тялото на Вилянуева. Той трябваше да загине, защото осведомеността му я застрашаваше. Ти обаче си ми необходима. Твоите очи и твоите ръце ще ми бъдат от полза. До повърхността ни очаква дълъг път. Тя си позволи искрица надежда. Имам мисия, която трябва да изпълня. И ще я изпълня, продължи той. Можеш да останеш тук или да дойдеш с мен. Трябва обаче да ме разбереш. Ако дойдеш с мен и издадеш моята тайна, ще се видя принуден да убия отново. Смяташ ли, че мога да ти имам доверие? Той и подаде ръката си. Тя погледна мазолестата му длан. Ако тръгнеше заедно с него, той можеше да я убие със същата лекота, с която уби Вилянуева. Ако обаче останеше тук, при това невъоръжена, щеше да означава сигурна смърт. Като скръсти ръце и пренебрегна подадената и ръка, Линда взе решение. «Ще дойда с теб», каза. «Слава Богу», рече си Майкълсън, когато Бен спря пред него. Успя да заеме по-удобна поза, след като се опря до рамото на австралиеца. Коляното го болеше. След повторното изкачване до пещерата с гнездата на бърза ръка му поставиха шина. Можеше да върви, обаче, бавно и неуверено. Майкълсън примига от досада, като видя колко още много пъти му ставаше до изхода от детската градина. «Чули нещо?» – попита Бен, като отмести глава.
Ашли поклати глава. Майкълсън се вслуша. Няколко метра зад гърба и малките двуутробни продължиха да съскат, като гребенчетата им продължиха да се изправят и свиват. Протестите им станаха по-малко шумни, след като осъзнаха, че групата бе решила да се отдалечи от гнездото. Тунелът, черен отвор в стената, все още бе разположен твърде далеч. Не, каза Майкълсън. Нищо не чувам. Странно. Мога да се закълна, че... Започна Бен. Прочисти ухото си с пръст и продължи напред. Майкълсън го последва, като куцукаше с наранения си крак. Как се чувстваш? Попита го Ашли. Добре. Но все още си мисля, че би трябвало да продължите без мен. Само ви задържам. И без това е по-добре да напредваме бавно. Намръщи се Ашли. Не можем да знаем какво ни чака отпред. Примирил се с думите и Майкълсън закуцука след Бен, без да откъсва поглед от входа на тунела. Възприе го като цел. Започна да брои крачките си. При всяко нечетно число изпитваше болка, тъй като тежестта на тялото му падаше върху наранения крак. При 33-та крачка той най-сетне достигна отвора. Подпря се на стената на тунела с чело, плувнало в пот. Започна да усеща болка и в десния си хълбук. Дявол да го вземе, навярно бе пукнал и ребро, помисли си, като разтри хълбука си с ръка. Бен отиде при него. Докато Майкълсън се съвземаше, успя да огледа тунела пред тях. Погледна Майкълсън, който разтъркваше тялото си, повдигна вежди, но благоразумно не зададе никакъв въпрос. Майорът все още се чувстваше неловко от това, че австралиецът го беше отървал, когато разяреният звяр започна да го изтегля. Ако не беше това забавно хрумване на Бен, той щеше вече да е мъртъв. Какво откри? Попита го. Там, долу, е ужасна плетеница. Навсякъде се пресичат какви ли не тунели. Едни от тях са осветени от гъбите, а другите са чисти. Ще трябва да бъдем предпазливи. Поне ще разполагаме с много пътища за отстъпление. Така е. Но през кой тунел ще се измъкнем от тук? Има само един начин да се разбере това, отвърна Майкълсън, като сдържа усмивката си. Махна с ръка към входа на тунела. Заповядай. Бен насочи светлината на фенерчето си напред и се вмъкна в тунела. След няколко метра Майкълсън установи, че Бен се бе изразил твърде меко. Още на първия кръстопът се появиха 5 различни прохода, водещи в различни посоки. А сега, накъде? Попита Бен. Въпросът му бе насочен към Ашли. Майкълсън направи крачка напред. Бе жегнат от това, че Бен го бе изключил от споразумението за взимане на решение. Макар и инвалид, той бе все още най-старшият военен командир в групата. Сигурността на всички бе все още негова отговорност. Ашли освети последователно 5-те тунела. Задържа светлината по-дълго време върху един от тях. Този проход изглежда води нагоре, прецени тя. Освен това има светещи мъхове по стените. Майкълсън надникна във въпросния тунел. Реагира на думите и с изръмжаване с неутрален характер. Ашли го погледна. Благодарение на този мъх ще спестим енергия от батериите си, продължи тя. Все още не знаем колко време ще ни се наложи да пътуваме, докато се измъкнем от тази дупка, така че трябва да пестим енергията на фенерите. Ще трябва да вървим по осветените коридори, когато имаме такава възможност. Пък и колкото повече светлина виждам наоколо си, толкова по-спокойно се чувствам. Майкълсън кимна одобрително. В думите имаше логика. И той щеше да вземе подобно решение. Да вървим. Бен отново ги поведе. Намали силата на фенера си, така че да може да осветява само някои от най-тъмните изпъкналости. Мъхът осигуряваше достатъчно светлина. Бен им даде знак да изключат фенерите си, включително и лампите върху каските си. Майкълсън тръгна след Бен. Последна вървеше Ашли с пистолет в ръка. Майкълсън заскърца с зъби. Както от болка, така и при мисълта за сегашното си физическо състояние. Редното бе той да води групата, за да открие пръв опасността или да защищава тила им. Сега се бе оказал в средата, подобно на някакво мамино синче. Но нямаше как да възрази срещу подобно подреждане. Бен се бе откъснал на няколко метра напред, а Майкълсън се стремеше да не изостава.
като стъпи върху здравия си крак, погледна през рама. Видя, че Ашли оглежда тунела зад тях. Тя забеляза погледа му и му се усмихна, сякаш се опитваше да му вдъхне кураж. Като присви сърдито вежди, Майкълсън заподскача по-силно. Зад гърба му останаха много странични тунели и кръстовища. Той не се опита да запомни пътя, не изпускаше от поглед Бен и се стремеше да не изостава. Горещата му кръв му помагаше да преодолява болката от нараняванията, но въпреки това, след известно време смени ускорения ход с измъчено куцукане. Бен изчезна зад един завой. Майкълсън, задъхан, усети как пред очите му заиграха искри. Цялото му коляно се изпълни с болка. Спря и се облегна на стената. Целият му хълбок гореше. Ашли го докосна по рамото. Гласът ти бе изпълнен едновременно със съчувствие и укор. Престани да се пресилваш. Не сме тръгнали на състезание. От тук ще можем да се измъкнем само ако вървим спокойно. Аз ви забавям, процеди Майкълсън през стиснатите си от болка зъби. Внезапно пред тях се появи лицето на Бен. Австралиецът можеше да се придвижва безшумно, когато пожелаеше. На лицето на Бен бе изписана загриженост. Чувствам се добре, каза Майкълсън на Бен, сякаш се опитваше да спори. Радвам се да чуя това, прошепна Бен. Защото ми се струва, че ни следят. Какво искаш да кажеш? Попита Ашли. Чувам как в съседните тунели някой стърже с ногти и души въздуха. При това се стреми да не изостава от нас. Може би си чул само ехо от собствените ни стъпки, каза Ашли, но очите и издадоха, че не е убедена в думите си. Аз нищо не чух. А ти? Обърна се към Майкълсън. Той поклати глава, но знаеше, че не е специалист по въпроса. В момента единственото, което чуваше, бяха собственото му затруднено дишане и пулсът на сърцето в ушите си. Всъщност, той не чу дори приближилия се Бен. Искам да сте наясно в какво трябва да се вслушвате, изсъска тихо Бен. Естествените звуци в една пещера са ми добре известни. Звуците, които чух, не са такива. В такъв случай какво да правим? Попита Ашли. Трябва да се отървем от този преследвач, но той познава тунелите по-добре от нас. Единствената ни надежда е в скоростта. Трябва да му избягаме. Майкълсън нямаше как да не съобрази, защо при тези думи Бен не погледна към него. И Ашли не погледна. Настъпи неловко мълчание. Знаеше какво мислят. Трябваше да се измъкнат бързо, но нямаше как да го изоставят. Понече да каже нещо, но точно тогава той чу звука. Чуха го и останалите. Три чифта очи се устремиха едновременно назад. Нещо невидимо стържеше по скалите зад тях. Чуха звук от паднало камъче. Там имаше нещо. Оставете ме, нареди Майкълсън. Извади пистолета и го насочи не към тунела, а към Ашли и Бен. Веднага, без глупости, моля те, отвърна Бен. Не сме герои в някакъв идиотски филм за Рамбо. Знаем, че няма да ни застреляш. Няма да допусна всички да загинем само заради моите рани. Майкълсън допря студената цев до топлата кожа на слепоочието си. Махайте се или ще стрелям. Майкълсън, та ние сме екип, уверяваше го Ашли с глас, изпълнен с тревога. Тръгвайте. Ще ви прикривам до толкова, доколкото ми стигнат силите. Не. Ще дойдеш с нас, настояваше Ашли. Тръгвайте, заповяда сега, той и свали предпазителя. Веднага, че след 3 секунди няма да има кой да ви охранява тила. Видя как Ашли преглътна и с поглед помоли Бен за помощ. Ако някой от тях се опиташе да го обезоръжи, щеше да натисне спусъка. Той знаеше, че трябва да ги принуди да го изоставят. Тъкмо тогава някъде зад тях се изтърколи второ камъче. Бен се обърна към Ашли. Стойката му изразяваше колебание. Той е прав. Опита се да я убеди Бен. Длъжни сме да помислим и за останалите. Ако не докараме на време помощ, и те ще загинат. Ненавиждам такива разсъждения. Ядоса се Ашли и сви юмруци. Кокълчетата и побеляха. Бен положи ръка на рамото и погледна Майкълсън. Знам, че си падаш камикадзе, че ти допадат самоубийствените мисии и така нататък. На 5 метра от тук обаче
има една съвсем малка пещера, в която има и вода. Достатъчно е голяма, за да се скрият в нея цели трима морски пехотинци. Предлагам да потърсиш укритие там. Хем ще останеш незабелязан, хем ще бъдеш добре защитен, ако ти се наложи да стреляш. Вие поемайте. Аз ще огледам пещерата после, каза майорът с известна недоверчивост. Да тръгваме, подкани Бен Ашли. Може би ще успеем да отклоним преследвачите от него. Тя позволи на Бен да я притегли към себе си, но преди това погледна майора в лицето за последен път с разплакани очи. Денис, пази се! Не прави глупости! Пророни тя. Той си взе довиждане с нея, като и махна с ръката с пистолета. После видя как двамата с Бен изчезнаха зад завоя, без да се обръщат назад. Изчака стъпките им да заглъхнат по тунела и да се възцари пълна тишина. Вслуша се внимателно с напрегнат слух. Искаше да се убеди, че те окончателно го бяха напуснали. Искаше също да долови и звуците, издавани от преследвачите. Не чу нищо друго, освен ударите на сърцето си в туптящите слепоочия. Продължи да чака. Измина близо час, но през това време не чу и не забеляза нищо. Може би на Бен тези звуци му се бяха просто причули, но не биваше да се разчита на това предположение. Бен разбираше твърде много от пещери, за да бъде измамен от ехото на естествени звуци. Майкълсън облиза пресъхналите си устни, покрити с прах и солена пот. Повдигна манерката, висяща на пояса му. Бе почти празна. Може би трябва да последва съвета на Бен и да огледа пещерата. Да напълни манерката и да се барикадира там. Намръщи се и като стъпваше колкото се може по-тихо, насочи се към пещерата. В пълната тишина, допирът на подметката му със скалистия пот му прозвуча почти като взрив. За щастие, наложи му се да направи само няколко крачки, преди от дясната страна на тунела да се появи малък черен отвор. Включи фенера и освети помещението. Там бе тъмно. Не се виждаха никакви светещи гъби. Имаше само мрак. Покривът бе нисък. Прекалено нисък, за да се движи изправен, но достатъчно висок, за да се премества приведен. Малка струйчица вода се стичаше от задната стена и образуваше локвичка върху пода. Провери я на вкус. Очевидно бе годна за пиене, макар и да съдържаше много минерали. След като изпи остатъка от съдържанието на манерката си, постави я под струята, за да се напълни с прясна вода. Доволен от обстановката, зае позиция покрай отвора. Стените на тунела, покрити с светещи мъхове, му позволяваха да има обзор от към двете посоки. Укритието си губиваше. Зачака, насочил пушката си към тунела. Страхливци, всички сме страхливци, помисли си Ашли. Колкото и логично да изглеждаше решението им да изоставят Майкълсън, Ашли продължаваше да се чувства като куче, бягащо с подвита опашка. Последва Бен през плетеницата от тунели. Бяха изминали почти 5 часа. По време на кратките почивки, когато отпиваше вода от манерката си, чуваше звуците, издавани от техните преследвачи. Понякога се чуваха от разстояние. В други моменти се раздаваха едва ли не иззад ъгъла. Бен спря пред нея. Веждите му бяха запотени. Отвинти капачката на манерката си и отпи малка глътка. Изтри устните си с ръкав. Цялата тази работа не ми се вижда особено смислена, каза. Разтърси манерката и се намръщи. Какво имаш предвид? Попита Ашли. Нейната манерка също бе почти празна. Досега трябваше или да се отървем от тези преследвачи, или да сме се сблъскали с тях. Това патово положение ми се струва много странно. Може би просто сме извадили късмет. В този момент, в тунел от дясната им страна, се сринаха камъни. И двамата подскочиха. Не вярвам нито в късмета, нито в тези пещери. Бен присви ноздри, сякаш надушваше нещо нередно във въздуха. Да тръгваме, каза Ашли, след като завинти капачката на манерката си. Бе пиинала малко вода, колкото да убие вкуса на каменен прах в устата си. Бен ускори ход. Стегнатите му рамене издаваха напрежение. В ръката си продължаваше да стиска пистолет. Непрестанното очакване започна да лази и по нейните нерви. Какво по дяволите ги преследваше?
Защо не ги нападаше? Стомахът и се изпълни с киселини. Изпитваше желание през следвачите им да ги нападнат. Най-малкото, защото щеше да може да се отбранява. Нещо, което бе за предпочитане пред постоянното тръпнене в страх. През следващия час прекосиха множество тунели. Едни водеха нагоре, а други – надолу. Едни имаха равен пот, а други бяха изпълнени с камъни. Едни бяха осветени от гъбите, други черни като катран. Движим се в неправилна посока. Отдалечаваме се от базата, отбеляза Бен, след като погледна компаса, затворен в сребърната кутия. Нима имаме друг избор, попита Ашли. Гладът и криволичещите тунели я бяха замаяли. В движение дъвчеше сухоежбина, но изпитваше нужда от истинска храна. Започна да мечтае за чизбъргер с много пържени картофи. И за кока-кола, разбира се. Топлата течност в манерката не успяваше дори да накваси устните й. Препъна се в един камък и падна на колене. Опита да се изправи, но краката и не помръднаха. Мускулите им бяха уморени и напрегнати. Въздъхна и се отпусна. Точно сега не можем да си позволим да спрем, настоя Бен, завърнал се при нея. Знам, отвърна тя с уморен глас. Трябва ми само минута почивка. Той приседна до нея, положи ръка върху коляното и игальовно прокара ръка по бедрото й. Ще се измъкнем от тук. Наистина ли вярваш в това? Прошепна тя. Ами ако не успееха да го сторят? Помисли за сина си, намиращ се в безопасност в базата Алфа. Слава Богу, че поне Джейсън бе на сигурно място. Ако и се случеше нещо. Изкърца с зъби. Не биваше да си позволява подобни мисли. Разбира се, че щеше пак да види детето си. Спомни си глуповатата му усмивка, когато нещо го изненадаше. Спомни си и косата му, постоянно стърчаща зад едното ухо. Отмести ръката на Бен от коляното си и се изправи. Тя щеше отново да види сина си, дори ако и се наложеше да види сметката на всички хищници в тази адска дупка. Да ставаме. Трябва да се приберем у дома, каза тя на Бен и му подаде ръката си, за да му помогне да се изправи. Тази мисъл ми хареса, отвърна Бен с една от широките си усмивки, разкриващи всичките му зъби. Сетне отново продължи по тунела. Ашли тръгна подире му, вече готова да пробяга и километри при необходимост. След стотина метра обаче Бен спря. Повдигна ръка във въздуха и наостри уши. Напрегната, Ашли също се вслуша. Не чу обаче нищо обезпокоително. Какво има, Бен? Бриз, отвърна той, като й посочи един страничен тунел. Тя застана до него и усети лек полъх, който дори раздвижи черната и къдрава коса. Какво означава според теб? Струва ми се, че сме достигнали края на този лабиринт. В такъв случай да продължим, каза тя и тръгна напред. Тунелът пред тях започна да се стеснява и изпълва с остри завои. Полъхът на вятъра стана все по-осезаем. Светещите гъби, растящи по стените, започнаха да намаляват. След малко им се наложи да включат както ръчните фенери, така и лампите на каските си. Дявол да го вземе, изруга Бен, след като изминаха още около 2 км. Какво? Предстои ни да прекосим още един страничен тунел. Там биха могли лесно да ни устроят засада. Няма да имаме пътища за отстъпление. Тя се намръщи, но не спря. Още нещо, за което трябва да се тревожат. Така или иначе бяха взели решение, от което нямаше как да се отметнат. Щяха да продължат право напред. След следващия остър, завой таванът на тунела се спусна. Тя се приведе и продължи. Бризът междувременно се бе превърнал във вятър, който брулеше лицето и развяваше косите и. Сякаш им даваше знак да се върнат обратно. Силното въздушно течение засвири в ушите й. Ти чу ли това? Попита Бен. Какво? Вече са близо до нас. И бързо съкръщават разстоянието. Тя продължи напред с решително стиснати устни. Ускори ход, като се приведе напред, за да се справи по-лесно с силното въздушно течение. След следващия завой установи, че тунелът свършваше след няколко метра. Вятърът вееше от равен отвор, разположен в края на тунела. Първият такъв отвор, който бяха видели след навлизането им в лабиринта. Тя се затича напред, като се молеше тунелът да води нагоре към дома. Коленичи до отвора
и светна с фенера. И стена от разочарование. Тунелът не само, че бе наклонен надолу, а се спускаше под невероятно стръмен ъгъл дълбоко в сърцето на континента. До нея се появи Бен. Вече бе извадил шейната си и я разгъваше. Аж по-добре побързай. Намират се само на стотина метра зад нас. Води надолу. При това струва ми се доста надолу, каза мрачно тя, като посочи тунела. Така или иначе не можем да се върнем, отвърна той и помогна да свали шейната си. Имам подозрението, че бяхме умишлено подмамени към това място. Какво? Простена тя, докато разгъваше шейната. Съвсем близо до тях се разнесе стъргането на ногти върху скала. Нямаме време, каза Бен и махна с ръка към отвора. Дамите са с предимство, добави като насочи пистолета си назад. Ашли насочи поглед първо към черния тунел зад тях, после към Бен. Пое си дълбоко дъх и се спусна в отвора с шейната си. Стръмният наклон бързо и придаде ускорение. Опита се да използва облечените си в ръкавици ръце и краищата на обувките си като спирачки, но успя да забави движението си съвсем слабо. Чу как Бен влезе в отвора след нея и колелата на шейната му се раздвижиха. Та това е като пързалка, възкликна той. Ха да видим сега дали тези копелета ще успеят да ни хванат. Вече бе набрала такава скорост, че ръцете и независимо от дебелите ръкавици започнаха да я болят, когато ги използваше като спирачки. По стените на тунела се появиха ивици от фосфорестиращите гъби. Попаднали сме в тирбушон, изкрещя Бен. Усещаш ли центробежната сила? Тя я усещаше. При всеки пореден завой шейната и се издигаше все по-високо върху стената. Вее бе невъзможно да се правят опити за забавяне на скоростта. При спускането гъбените налепи ставаха все по-плътни и по-плътни. Светлината им започна да я заслепява. Освен това, гъбата правеше стените хлъзгави, така че и обувките на Ашли вече не успяваха да действат като спирачки. Надяваше се, че тунелът ще стане хоризонтален, че ще им даде възможност да забавят скоростта. Никак не и се искаше да излети от него и да бъде изстреляна направо върху някой дебел сталагмит. Вгледа се пред себе си и започна да се моли наклонът да се измени. Не извади такъв късмет. Изходът на тунела се появи непосредствено след следващия завой. Не й остана време да се опита нито да спре, нито поне да намали скоростта. Успя само да защити главата си и ръце и да се превие. Излетя от тунела и се озова в следващата пещера. Заслепена от внезапната ярка светлина, тя запримига. Шейната й продължи полеко неравната повърхност. Когато привикна към светлината, видя, че се е устремила към плътна стена от жълта растителност. Затвори очи и се блъсна в дебелите стъбла. От сблъсъка падна от шейната си, но растенията омекотиха удара и тя се изтърколи на няколко метра. След като спря, застана на колене. Тък му щеше да се опита да се изправи, когато в нея със силен вик се блъсна Бен. И двамата се прекатурнаха в растителността. Е, това наистина си го биваше, каза Бен, легнал до лявото й коляно. Ашли се освободи от растенията и стена й се изправи. Цялото й тяло бе натъртено. Успя да се огледа, докато Бен се изправяше на крака. Навсякъде около нея пространството бе покрито с жълта растителност, висока до гърдите и подобна на пшеница. Растителността се простираше в протежение на километри. Километри. Пещерата бе изумително голяма, по-голяма дори и от пещерата Алфа. Наподобяваше големия каньон, само че с капак. Стените се простираха на стотици метри над нея. Таванът, някъде в безкрая, бе покрит с плътен слой гъби и сияеше почти със слънчева светлина. Тя огледа още веднъж равните жълти поля, простиращи се из широката равнина. Тук-там се виждаха само островчета от хилави дръвчета. Струва ми се, че не сме в Канзас, промълви зиналата от удивление Ашли. Вниманието и бе привлечено от внезапно шумолене из растителността. Нещо бе започнало да си проправя път през нивята, като заобикаляше дръвчетата. Създанията бяха твърде ниски и не можеха да се видят през високите класове.
Движенията им наподобяваха движението на акула, стрелкаща се под повърхността. Тя погледна Бен и отстъпи крачка назад. Той и посочи нещо вляво. Още две животни се приближаваха към тях. Тя огледа повторно нивята и забеляза следите на още три животни. Значи бяха общо шест. Отстъпи крачка, като се залови за ръкава на Бен, той не възрази. Като се препъваше, тя се отдалечи от нивите и се завърна на скалистата площадка до отвора на тунела. Шейните им се бяха изгубили някъде в нивята. Присегна към пистолета си и ръката и докосна празен кобур. Дявол да го вземе, пистолетът навярно се бе изгубил по време на падането. Извърна се към Бен. За щастие, той държеше пистолет в дясната си ръка. «Изгубих моя», каза му тя. «Няма страшно. Аз пък изгубих пълнителите. А в този пълнител имам само три патрона». Тя погледна следите от шесте животни, които бавно се приближаваха към тях. Това, което видя, не й хареса. Най-близката следа се намираше само на десетина метра от тях. Животното бе спряло и заело позиция. Чакаше. Скоро и другите го последваха. «В тунела ли да отида?» попита тя. «Добра идея». Влез вътре. Думите им сякаш дадоха знак на животните, спотаили се в нивите, да излязат на открито. Ашли, подобно на сърна, заслепена от автомобилни фарове, буквално замръзна до отвора. Шесте животни изскочиха едновременно през растителната стена и след това също така едновременно спряха. Бяха застанали на четири крака. Козината по гърба им бе настръхнала. Бяха готови да скочат. Приличаха на кръстоска между вълк и лъв. Козината им бе златиста, а около шиите им имаше дебела грива. Очите им бяха огромни, с продълговати зеници. Дългите им челюсти бяха изпълнени с остри зъби. Глутницата заръмжа. «Не мърдай!» – заповяда Бен. «Не прави резки движения». Застинала под погледа на шест чифта немигащи очи, тя нямаше никакво желание да върви. Готова бе да остане в тази поза. Неопределено време, но от отвора се подаде нещо и я хвана за глезена. Тя нададе силен, изпълнен с ужас вик. Глава 20 започни с греблата и скрещя силно Блейкли, надвивайки рева на водопада. Направи последен опит да запали двигателя на лодката. Той само изпърпори и угасна. Блейкли видя как течението започна да влачи лодката към бездната. От тук бе невъзможно да се определи височината на водопада. Шумът обаче беше неописуем. Звуците, предизвикани от водата и ехото на скалите, вещаеха голяма опасност. Блейкли стисна греблото до единия борт на лодката. Видя, че Джейсън, заел позиция до другия борт, се опитва да гребе. «По-живо, Джейсън, по-живо!» викна той на момчето, като се включи в борбата с течението. Раменете му бяха изтръпнали от напрежение. «Опитвам се, но нищо не се получава. Не мога да намаля скоростта», Блейкли се извърна. Кърмата на лодката вече бе достигнала ръба на водопада. Видя как течението понесе лодката отвъд него. «Дръж се!» изкрещя Блейкли и се хвана за въжетата на понтона. Джейсън направи същото. Когато лодката достигна ръба на водопада, сякаш за миг застина. Блейкли си пое дъх, когато тя се прехвърли отвъд прага му. За миг се оказа обградена от водни стени. Стори му се, че ще падне върху тях, понече да изкрещи. Но в този момент лодката достигна дъното, без да се обърне. И двамата се оказаха притиснати към пода и, докато наоколо им строеше вода. За тяхно щастие лодката не се преобърна. Блейкли повдигна глава. Водопадът се оказа висок само около 5 метра. Не мога да повярвам. Та нали? Лодката се наклони над втори водопад. Изненаданият Блейкли насмалко не изпусна въжето, когато лодката се плъзна по водата и се удари в дъното. Независимо от силния шум, предизвикан от ревящата вода, чу се съвършено ясно как единият понтон бе раздран. Дявол да го вземе. Лодката бързо се изпълни с вода. Въздухът, останал в другия понтон, едва успя да я задържи над водата. Блейкли придърпа Джейсън към здравия понтон. Момчето се извърна и погледна през рамо.
Има още един, извика. Преди Блейкли да успее да провери истинността на думите на момчето, лодката се прехвърли над ръба на поредния водопад. Пробитият понтон, действащ като котва, завъртя лодката около уста и... След миг тя се стовари във водовъртежа под тях. Преди да се озове под водата, Блейкли видя как Джейсън излетя от лодката, макар и да бе протегнал ръце, с които да се захване за нещо. Веднага след това Блейкли потъна в солената вода, която нахлу в носа му, накара го да се закашля и така да изпразни дробовете си от животоспасяващия въздух. Той затвори плътно уста, макар че гърдите го заболяха. Като се изтласка от здравия понтон, той се оказа в страни, в сравнително спокойни води. Благодарение на спасителната си жилетка, след малко се подаде на повърхността. Като си поемаше въздух, започна да се оглежда. Видя поредицата от три водопада, през които бяха преминали. Опита да разбере дали напред ги очакват нови водопади. За щастие повече нямаше. Бяха достигнали дъното на дълбоката пещера. Течението го отнесе към малко заливче, където водата се движеше лениво. Пещерата сияеше, осветена от широки ивици, фосфоресциращи гъби. Огледа се отново. В полумрака той забеляза оранжево петно, мърдащо до отсрещния бряг. Това бе Джейсън. Блейкли се раздвижи енергично. Бутушите му бяха пълни с вода. Джейсън не даваше признаци на живот. Изглежда, тялото му просто плаваше в заливчето. Съществуваше опасност водата всеки миг да изтегли момчето от тихите крайбрежни води и да го върне в основното течение. «Дръж се, момчето ми!» извика Блейкли, заплува бързо и след минута вече успя да хване края на спасителната жилетка на Джейсън. Успокои се за миг, когато установи, че Джейсън диша измъчено, но силно. Устреми се към брега, придържайки Джейсън зад себе си. Постара се да задържи устните и носа на детето над водата. Рамото му докосна камък. Бе достигнал брега. Като пусна за миг Джейсън, изкатери се върху хлъзгавия бряг. Когато достигна сушата, легна по корем и протегна ръка към Джейсън. Първоначално успя да хване жилетката му само с два пръста, но после го придърпа към себе си и го хвана здраво. Когато започна да го измъква от водата, Джейсън отвори очи. Обърканото и замаяно момче се оплаши, започна лудежки да мята крайниците си и да се съпротивлява. Ръката му удари Блейкли по слепоочието и докторът насмалко не го изпусна. Повиши глас, като се опита да вложи в него едновременно строгост и успокоение. Спокойно, Джейсън. Това съм аз. С мен си в безопасност. Думите му изглежда достигнаха разума на момчето и то се умири. Браво, каза Блейкли и го придърпа към брега. Направи това със сетни сили, след което се свлече до него. Джейсън се опита да приседне, но Блейкли не му позволи. Стой мирен! Почини си! Внезапният прилив на сили у Блейкли секна. Мокрите му крака изведнъж натежаха. За миг оклюма глава и започна да си поема дълбоко дъх. Какво щяха да правят сега? Джейсън се закашля и отново привлече вниманието му. Той присегна към него и разкопча спасителната му жилетка. После се опита да провери дали момчето имаше наранявания. По тялото му нямаше нито счупени кости, нито рани. Внимателно докосна раната на главата на момчето, навярно я бе получило при удар в някоя скала. Реши, че не бе толкова опасна, колкото изглеждаше, но все пак му бе необходима аптечка. Трябваше да я промие с антибиотик и да я превърже с суха превръзка. Видя, че и повредената лодка бе спряла на няколко метра от брега. Реши, че е по-добре да свали всичко полезно от нея, преди течението пак да я отнесе, хранителни запаси, фенерчета, комплекти за първа помощ. Нямаше представа колко време щяха да останат тук долу. Погледна Джейсън и видя, че момчето също го гледаше. Погледът му издаваше, че е дошло в съзнание. Джейсън облиза устните си. Боли ме главата, прошепна гърлено. Знам, момчето ми, знам. Здравата се удари в камъните. Джейсън докосна главата си, а после огледа окървавените си пръсти.
Очите му се разшириха. «Ще се оправиш», успокои го Блейкли и го потупа по рамото. «Само си се порязал. Ще доплувам до лодката и ще донеса бинтове. Но не се тревожи. Веднага ще се върна», каза Блейкли. И стена, когато се надигна, тъй като гърдите му го пронизаха с предупредителни болки. Не му се искаше да влиза повторно във водата, но нямаше избор. Джейсън се повдигна на лакът и започна мълчаливо да го наблюдава. Блейкли се вмъкна във водата и се насочи към лодката. За щастие, тя се бе доближила повече до брега, докато успокояваше момчето. Само след няколко движения, той се оказа до наполовина потъналата лодка. Макар и всичко да бе прикрепено към нея с ремъци и въжета, някои неща се бяха изгубили. Успя да открие сухата храна и аптечката за оказване на първа помощ. Претърси и останалата част от лодката. За беда съндъчето с резервните фенерчета и батерии се бе изгубило. Като се подпря на здравия понтон, той се замисли. В тази пещера светлината нямаше да бъде проблем. Гъбите осигуряваха достатъчно осветление. Ако им се наложеше обаче да я напуснат, като поклати глава, реши да изследва и останалата част от лодката. Откри спортния сак на Джейсън, привързан към една пейка. Огледа сака и установи, че е направен от водонепроницаема материя. Вероятно това щеше до някъде да успокои момчето. Прибра и сака. След един последен оглед се изтласка от лодката и се запъти към брега. За щастие, той бе наблизо. Въпреки това, гърдите му започнаха отново да парят, а лявата му ръка изтръпна от болка. Захвърли върху брега това, което бе успял да събере, и после го последва. Подхлъзна се няколко пъти при опитите да се изкачи на брега. Най-сетне, след като си нарани сериозно коляното, се дотътри до брега и се изправи. «Джейсън, къде си?» извика, след като видя празната спасителна жилетка. Момчето го нямаше. Като се пребори с погнусата си, Линда хвана протегнатата ръка на Халит. При допира с него на смалко не отдръпна ръката си, но неговата ръка, суха и силна, я стисна здраво. С неохота позволи да бъде изтеглена към последния метър от каменния сипей. Позволи си да погледне водопада от камъни, който току-що бяха изкачили. Подът на пещерата, осветен от вездесъщите гъби, се намираше на няколко стотин метра под тях. «Бях прав», каза Халит, като посочи пукнатината в стената на върха на сипея. «Това е пукнатина от разлом. При това продължава нагоре. Усещаш ли въздушното течение?» Тя почувства лек повей върху бузата си. Тъмното гърло на тунела пред тях сякаш се опитваше да ги засмуче. Изглежда обещаващо, отвърна тя и се насили да се усмихне. В отговор, той се ухили още по-широко. Тя го погледна в очите и ги възприе като две черни дупки. След като той се обърна, почувства желание да побегне и да се спусне повторно по каменния сипей. Краката й обаче последваха Халит и влязоха в пукнатината с формата на буквата Пето Римско. След няколко метра Халит включи лампата на каската си. Светлината разкъса девствения мрак. Върху тези полегати стени не растяха гъби. Тя включи и своя ръчен фенер, като разшири лъча му. Стените от двете им страни наподобяваха каменни криле. Таванът, разположен далеч над главите им, бе сякаш направен от цяло парче скала, поставено небрежно на мястото си. Изглеждаше крехък и неустойчив. Струваше и се, че е достатъчно да издаде някакъв посилен звук, за да се срине покривът над главите им и ги погребе под километри скална маса. «Това е сравнително младо образование», каза Халит. «Младо от геологическа гледна точка, разбира се. Едва ли е на повече от 1000 години. Тази скала не е така изгладена от водата, както скалата в предишната пещера. Забележи колко са остри ръбовете и сякаш е била издялана с нож. Тази пукнатина, навярно, е била създадена от съвсем неотдавнашен сеизмичен трус. Тук няма и гъби», промърмори тя. «Какво? Не виждам гъби. Ако пукнатината бе на 1 000 000 години, гъбите щяха да достигнат и това място. Права си. Където и да си устроим бивак,
Ще трябва първо да проверим дали наблизо няма гъби. Ще трябва предварително да го огледам, каза тя. Установи, че от собствените й думи ужасът в сърцето ви започна да отслабва. По време на предишните почивки анализирах различни образци от гъбите. Не са еднакви. Сигурна съм, че по голямата част от тези светещи гъби са безопасни. Хищният вид обаче има съвсем различна структура. Ще трябва да се пазим от него. Права си. Трябва да бъдем по-предпазливи, отвърна той. Линда изпитваше желание да продължи разговора, за да се освободи от мисълта, че е тръгнала в компанията на хладнокръвен убиец. Как те избраха за тази мисия? Попита. Заради познанията ти по геология или винаги си бил? Нас малко щеше да каже терорист, но не си позволи да изрече тази дума. Не съм геолог, отвърна той. Тази мисия ми бе възложена преди 2 години. През това време учех интензивно геология. Не само за да мога да превъплатя личността на Халид, а и за да бъда в състояние да разбера по-добре какво бих могъл да открия тук. Разполагах с много време за учене, докато се възстановявах от пластичната хирургия. Значи ти не си истинският Халид Наджмон? Запита тя, след като осъзна откровението му. Приликата ми с истинския Халид и без това бе много голяма, отвърна той, докато й помагаше да преодолее каменна купчина. Именно заради това и бях избран за тази мисия. Моите началници обаче са старателни хора. Настояха приликата да е пълна. Тя втренчи поглед в гърба му, докато той продължаваше да се катери пред нея. Едва сега започна да й се прояснява дълбочината на мотивите и неговия фанатизъм. Какво се случи с истинския Халид? Той я погледна с тъмните си очи. Погледът му изразяваше неодобрение, сякаш въпросът й бе глупав. Кое е истинското ти име? Той пренебрегна и този нейн въпрос и отмести поглед от нея. Отгоре се вижда светлина, каза. Линда се доближи до него, внезапно изпълнена с надежди. Дали това не бе изход? Тунелът се разшири и придоби размерите на малка пещера. Зад един завой се появи сияние. Зелената светлина не остави никакви съмнения у нея какво ги очакваше по-нататък. Гъби, каза уморено. Да, съгласи се той. Вслушай се обаче. Чу далечен глух тътен. Подобен шум бе чувала в близост до дома на дядо си в град Квебек. Звучи ми като водопад. И аз мисля, че е водопад. Стана обаче вече късно. При всички тези гъби добре е да лагеруваме тук. Утре сутрин ще се отправим към водопада. С кимане тя даде знак, че е разбрала думите му. Нямаше желание да отблъсква друго нападение на хищните растения, боеше се от настъпването на този момент. Предстоеше и да прекара нощ в присъствието на човек, за когото знаеше, че е убиец. Внезапно в тунела пред тях прокънтя писък. Изумената Линда несъзнателно се доближи до Халид. Някой се обаждаше. Гласът звучеше от много далеч, но несъмнено бе човешки. Джейсън, къде си, по дяволите? Не може ли човек малко да се отдалечи? Запита се сърдито Джейсън. Закопча ципа на панталоните и се подаде иззад сталагмита. Трябваше да се... Започна да обяснява на доктор Блейкли. Цял ден се стискам. Докторът дотърча при него. От мокрите му дрехи все още се стичаше вода. На лицето му бе изписан гняв. Не прави това повече. Кое? Не изчезвай така. Та аз бях съвсем наблизо. Ей там. Джейсън посочи импровизираната си туалетна. Няма значение. Тук ни дебнат всякакви опасности, предупреди Блейкли. Лицето му се отпусна, но дишането му бе все още тежко. Джейсън, трябва да бъдем предпазливи. Да не се делим един от друг. Добре, добре. Не исках да. Всичко е ясно. Дай сега да видим цицината ти. Джейсън бавно се дотътри до една малка скала и приседна. С намръщено лице позволи на Блейкли да промие раната му. Оказа се, че това съвсем не го заболя. Усещането дори беше почти приятно. Той се отпусна и притвори очи. Внезапно челото му сякаш се подпали. Леле, престани да мърдаш. Сложих ти малко йод. Пари?
Това е добре. Щом пари, значи върши работа, прецени Блейкли и покри раната с лейкопласт. След това приседна наблизо, за да се порадва на резултата от труда си. Това ще трябва да го сменяме два пъти дневно. Джейсън отчаяно погледна към тавана. Ужас! Гладен ли си? Попита Блейкли, като започна да се рови сред вещите, които бе успял да вземе от лодката. Не, никак. Освен, ако си открил някакъв шоколад. Блейкли взе кутията с храната и я отвори. Бръкна в нея и извади нещо, обвито с таньол. Очите на Джейсън светнаха от радост. Протегна ръка. Докторът разчупи шоколада на части и му подаде една от тях. Ще трябва да ползваме припасите си най-пестеливо, поясни. Джейсън се намръщи и взе парчето шоколад. Тази работа никак не му харесваше. Как ще се върнем горе? Попита. Няма да се завръщаме. Нямаме фенерчета. Какво ще правим в такъв случай? Ще чакаме. Ден или повече. Някой ще ни открие. Джейсън винаги разбираше кога го лъжат, но предпочете да премълчи. Докторът и без това си имаше достатъчно грижи, за да му създава нови. Като се изправи, Джейсън забеляза добре познатия му червен сак. Та това е спортният ми сак. Спасил си го. Благодаря, каза Джейсън. Отиде бързо при сака си, отвори го и започна да се рови в него. Тук е, възкликна. Измъкна своята игра Nintendo и с въздишка приседна на петите си. Завъртя няколко пъти копчето за включване и след малко наоколо им се разнесе познатата му мелодия. Страхотно! Джейсън се облегна на един сталагмит и се зае с играта си. Поне щеше да има с какво да си запълва времето, докато чакат. Потънал в света на Nintendo, стори му се, че си е у дома. Ако майка му беше тук, досега вече щеше да е недоволствала от звуците на играта. Въздъхна. Включи я на 12-то равнище. Джейсън, изключи, моля те, това нещо, каза Блейкли, като се изправи. За шума ми е думата. Джейсън се намръщи. И докторът бе досущ като майка му. Какво им ставаше на възрастните? Джейсън, моля те, побързай. В гласа на доктора се появи тревожна нотка. Джейсън изключи играта, изправи се и се приближи до Блейкли. Какво ста? Тихо. Стори ми се, че чух нещо. Джейсън затаи дъх и си представи как едно от чудовищата отново ги дебне. Застана по-плътно зад доктора. В течение на няколко напрегнати минути запазиха пълна тишина. Водопадът бе твърде наблизо, за да могат лесно да различават други звуци. От силния шум на водата ушите му започнаха да свирят. Джейсън преглътна. Устата му бе пресъхнала. Може би на доктора просто му се бе сторило. Може би ставаше дума за нещо подобно на миражите в пустинята, само че озвучено. Много му се искаше да е така. Блейкли поклати глава. Не знам дали... Алло! Раздаде се вик. Гласът закънтя из пещерата и двамата подскочиха от изненада. Тук има някой. Просто не мога да повярвам, каза Блейкли, като погледна Джейсън. Джейсън проследи с поглед как Блейкли се покатери върху една скала. Старият човек се поизмъчи, докато стигне до там. Джейсън пъргаво се покатери до него. Кой може да е според теб? Попита. Не знам, но ще проверя, отговори Блейкли. Постави ръце около устните като фуния и изкрещя. Ние сме тук. В подножието на водопада. Зачака отговор. Чу го след няколко удара на сърцето си. Идваме. Стойте там. Казах ти, че ще ни открият. Че непременно ще ни открият, рече Блейкли. Внезапно придоби болезнен и изтощен вид, когато слезе от скалата. Джейсън забеляза, че докторът се свлече на колене. Нещо не бе наред. Веднага дотърча при него. Докторът се закашля, след което се свлече на една страна и припадна. Доктор Блейкли извика Джейсън, като го дръпна за ръката. Докторът не реагира. Сърцето на Джейсън лудо затоптя. Започна отчаяно да се оглежда. Ръцете му затрепериха. Джейсън се изкачи върху скалата и закрещя в посока на сенките.
помощ. С раница, провиснала върху едното рамо, Линда се опита да настигне Халид. Огледа се из пещерата. Стори ми се, че това е гласът на сина на Ашли, каза. Халид в отговор изръмжа и продължи да напредва в пещерата. Искаше да достигне подножието на водопада. В лявата си ръка държеше пистолет. Ако това е Джейсън, навярно сме близо до базата, рече най-сетне. Блейк ли едва ли би позволил на момчето да се отдалечава много от лагера? Какво си решил да правиш? Попита го тя, като погледна пистолета. Решил съм да приключа мисията си. Какво искаш да кажеш? Това зависи от теб. Виж какво, Халид, не искам повече убийства, каза Линда, като преглътна. В такъв случай затваряй си устата, каза той, като я погледна изпод вежди. Докато не знаят нищо за мисията ми, ще ги пощадя. Никому няма нищо да кажа, отвърна тя, като си спомни бързото и безсмислено убийство на Вилянуева. Халид кимна и ускори ход. След няколко метра се спря и посочи нещо напред. Ей, го там. Това е момчето. От тук се вижда. Качил се е върху една скала. Тя присви очи. Навсякъде се виждаха само камъни. Едва след малко съзря малка фигурка, размахваща ръце. Обади му се. Джейсън, стой там. Идваме. Джейсън ги видя. Двама души с каски. Светлините на лампите им проблясваха в осветената от гъбите пещера. Бяха го забелязали. Един от тях му извика нещо, но шумът на водопада заглуши думите му. Това, впрочем, нямаше значение. Важното бе, че идват. Слезе от скалата и отиде при Блейкли. Докторът бе съвсем пребледнял. Устните му бяха придобили мора в цвят. Все още продължаваше да диша, но при всяко вдишване в дробовете му сякаш издрънчаваха камъни. Моля ти се, докторе, не умирай, идва помощ. Започна да говори Джейсън. Побързайте, обърна се негласно към тях. Седна до Блейкли и стисна ръката му. Стори му се много студена. Разтри я, както Аладин бе разтрил вълшебната лампа, с надеждата докторът да се почувства по-добре. Сякаш в отговор на действията му старецът изстена. Джейсън започна да разтрива ръката му още по-усърдно. После се зае с другата. Хайде, докторе, хайде. Очите на доктора се разтвориха. Погледът му в началото бе блуждаещ, но сетне се фокусира. Простена още веднъж и след това започна тежко да диша. Джейсън, ти ли си? Добре ли сте? Подай ми лекарството, нитроглицерина. Промълви със свити от болка устни. Къде е? Попита Джейсън. Докторът се опита да повдигне ръка, но тя безсилно се свлече на земята. В джоба на якето ми. Джейсън опипа с ръка дрехата на доктора и откри малка изпъкналост във вътрешния джоб на якето. Извади от него червена пластмасова тубичка. Това ли е? Да. Какво трябва да направя? Подай ми едно, не по-добре две хапчета. На Джейсън му бе необходима минута, за да свали капачката, защищаваща лекарството от деца. Изсипа две хапчета в дланта си. Добро момче, каза докторът, като отново отвори очи. Гласът му звучеше призрачно. Пъхни ги под езика ми. Джейсън се присегна и постави хапчетата в устата на доктора. Видя как Блейкли ги раздвижи с език. Сетне докторът затвори очи и си пое няколко пъти дълбоко дъх. Като въздъхна облегчено, Джейсън благодари на този, който ги наблюдаваше отгоре, който и да бе той. Тъкмо тогава един глас прозвуча непосредствено зад гърба му. Момчето подскочи от оплаха. Джейсън, за Бога, какво се е случило? Той се извърна и видя познато лице. Косата й бе покрита скал, а под очите имаше тъмни кръгове, но все още бе прекрасна. Линда, възкликна Джейсън. Скочи и се хвърли в прегръдките й. Тя го притисна силно и от очите му потекоха сълзи. Той се разплака. Изплака за миг всичкия ужас и страх, които бе преживял през последните два дни. Успокой се, Джейсън, успокой се. Нищо ти няма, каза тя, като го залюля в прегръдката си. Той продължи да плаче. Знаеше, че не бива да прави това,
но не можа да спре сълзите си. Искаше му се да бъде прегръщан и успокояван. Тялото му се разтресе от хлипания. Не искаше да пусне Линда. Мислите му бяха прекъснати от глас с чуждо произношение. Джейсън отвори просълзените си очи и видя стоманения пистолет в ръката на египтянина. Застина в прегръдката на Линда. «Какво по дяволите се е случило тук?» – попита Халид. Книга четвърта. Барабани и смърт. Глава 2. Ашли изпищя, защото нещо космато я хвана силно заглезена, като го стисна като менгеме. «Какво по дяволите бе това?» Тя отскочи рязко встрани, като успя да измъкне крака си. Блъсна се в Бен и поточно в ръката, в която държеше пистолета. Той неволно стреля в посока към далечния таван и така се лишиха от един ценен куршум. «За Бога, жено!» промърмори Бен, като я тикна зад себе си, без да откъсва поглед от глутницата вълкоподобни животни, притиснали лапи към земята. В тунела има нещо. То ме хвана за крака. Той се устреми към тунела. Не видя нищо. Не виждам никакво. Боже мой! Сега настъпи ред на Бен да отскочи от отвора, тъй като нещо започна да се измъква оттам. Майната му. Ашли първоначално реши, че вижда пред себе си малко мръсно дете. Голо и потънало в кир. Когато то се изправи и я погледна, тя разбра, че бе сгрешила. Отстъпи още една крачка. Съществото бе високо около 1,20 м. Бе напълно голо и ако се съдеше по разголените му полови органи, очевидно бе самец. Сплъстената му черна коса бе стегната с кожена лента. Гърдите и краката му бяха покрити с груба, гъста козина. Ашли първоначално реши, че вижда пред себе си антропоид или доисторически човек. Може би някакъв неандерталец джудже. Някои от чертите му подкрепяха тези изводи. Над огромните си очи съществото имаше плътни костни гребени. Имаше широк и плосък нос, който душеше въздуха в посока към нея. Изпъкналите му челюстни кости уподобяваха лицето му на муцуна. Ашли бе изучавала изкопаемите останки на всички хоминиди и въобще на всички предци на човека. Това дишащо и вонящо същество, обаче, не приличаше на нито един от тях. На пръв поглед наподобяваше австралопитек, но всъщност силно се различаваше от него. Тялото му, макар и мускулесто, не бе така едро, като на ранните хоминиди. Шията му бе прекалено дълга и тънка. Ушите му бяха изумителни, космати и изострени, движеха се напред и назад. Нито един от древните хоминиди не бе притежавал такива черти. Съществото внезапно направи крачка към тях. Бен повдигна пистолета си. Като видя оръжието, съществото разтвори уста и оголи острите си зъби. Сетне се извърна към глутницата и махна на животните с мускулестата си ръка. Унк, унк, изръмжа им, и те с точността на добре сработил се екип се извърнаха и изчезнаха в нивята. Сетне съществото се извърна към Бен и скръсти ръце. «Какво ще кажеш, Аш?» попита тихо Бен, като насочи пистолета към земята. «Не знам», отвърна удивено тя. «Струва ми се все пак, че се срещнахме с един от нашите пещерни жители. Едно от ушите на съществото се отмести от тях. Изглежда, вслушваше се в нещо, тъй като притвори очи. След няколко секунди отново ги отвори. Извърна се и започна да се отдалечава от тях. Походката му бе игрива. Ашли не откъсна поглед от него. Много и се искаше да го докосне. И костната му система изглеждаше странна, не приличаше на тази на хоминидите. Какво представляваше това същество? То се отмести на няколко метра, след което спря и отново се обърна към тях. Повторно скръсти ръце. Чакаше ги. Струва ми се, че иска да го последваме, каза тя и направи крачка напред. Бен я хвана за лакътя и се опита да я спре. Не знаем къде по дяволите ще ни завлече, прошепна. Нищо чудно да сме вече предвидени в нечия вечеря. Сетне се обърна към очакващото ги същество и заговори с силен глас. Задръж малко, мой човек. Накъде ще ни водиш? То стрелна с поглед Бен, след което се извърна и започна да се отдалечава.
Ашли не откъсна поглед от отдалечаващата се фигурка. Непременно трябваше да научи нещо повече за тези същества. След като реши, че няма какво да губи, тръгна подир него. Преди това се извърна и се обърна към спътника си. Според мен няма нищо страшно, Бен. Ако ни бе мислил злото, щеше да насъска срещу нас тези вълци. Бен поклати глава, но с предпазлива крачка я последва. Като вървяха на няколко метра зад водача си, озоваха се върху тясна пътека сред жълтата растителност. Преди да продължи по пътеката, съществото измъкна от пояса си. Неговото единствено облекло, дълга кама, представляваше дълъг кристал. Бе диамант! Бен, разтревожен от мисълта, че може да ги нападне, закри гърдите на Ашли с ръката си. Догълма руби, произнесе то, сякаш обясняваше нещо и размаха ножа си. Добре, добре, приятелю, говори си каквото си искаш. Само, че по-добре прибери този нож отново в гащите си. За Бога, той се опитва да разговаря с нас, възкликна Ашли. Опитва се да установи словесно общуване. Невероятно! Съществото отново се извърна и ги поведе през жълтите поля. Подобните на зърна семена, с които завършваха стъблата на растенията, се извисяваха над главата на водача, като достигаха само височината на гърдите на Ашли. Наложи и се да положи усилия, за да върви по тясната пътека, тъй като трябваше непрестанно да разбутва растенията от двете си страни. Съществото от друга страна сякаш се плъзгаше по пътеката, без да докосне нито едно стебло. Ашли се почувства като тромава слоница. След час започна по-скоро да блъска растителността, отколкото да я отмества. Бен също си пробиваше път с усилия през гъстата растителност. Едно мачете би ми свършило чудесна работа, каза задъхано. Или един джип 4x4, добави тя. Една почивка би ми се отразила добре, сякаш в отговор на молбата им. След малко се озоваха върху разчистена поляна. Пътеката бе пресечена от малък ручей. Над него се издигаше каменен мост. Водачът им ги изчака до моста, като се разположи върху един камък. Не изпускаше камата от ръката си. Догълма руби, повтори, като им посочи две гладки скали. Ашли погледна озадачено Бен. Той пък, водача, с жестове им даде знак да седнат. Догълма руби, повтори още по-настоятелно. Кани ни да седнем, каза тя, като отиде до един камък и свали раницата си. Догълма руби, вероятно означава почивка. Време беше, добави Бен, като се настани на съседния камък. Съществото се приближи до Бен и му предложи камата си. Бен я взе. Благодаря, каза той и се обърна към Ашли. Да не би да ми я подарява? Трябва ли и аз да му подаря нещо? Не знам. Различните култури имат различни обичаи. Понякога се смята за обидно да отвърнеш на подаръка с подарък. Какво да направя в такъв случай? Може би той очаква от мен да направя нещо? Да си срежа дланта? Да станем кръвни братя? Тя повдигна рамене. Докато разговаряха, водачът им не престана да ги наблюдава. Ушите му мърдаха, докато те си разменяха реплики. По едно време изръмжа шумно и направи крачка към Бен. Взе му ножа, коленичи до него и повдигна крачолите му. Бен понечи да си отдръпне краката и застина. Ашли също видя това, което вцепени Бен, и зина от удивление. Какво е това? Приведе се към Бен, за да огледа по-отблизо крака му. Черен плужек, голям колкото дланта, и се бе прилепил към него. Тялото на плужека потрепна и той стана няколко милиметра по-голям. Водачът им присегна с ножа и умело отстрани животното от крака на Бен. Смукалата му се отлепиха от плътта на спътника и две малки розови кръгчета с дубчици в средата показваха къде то се бе заловило за тялото на Бен. От тях изтекоха капчици кръв. Гадни пиявици! Възкликна Бен и изтръпна. Изправи се и събу панталоните си. На лицето му бе изписана погнуса. Други пет подобни на пиявици паразита се бяха впили в тялото му. Ашли забеляза, че една от тях бе стигнала чак до дясното му бедро. Погледна собствените си панталони и внезапно
и се стори, че по краката й пълзяха хиляди от гнусните създания. Знаеше, че само си въобразява това, но все пак бързо разкопча колана и събу панталоните си. Като затаи дъх, погледна краката си. Две черни твари бяха прилепнали към лявото и бедро, а една към дясното. Дявол да го вземе! Човек не можеше да знае какви болести носят тези животни. Бен, гол от кръста надолу, бе позеленял, когато го освободиха от последната пиявица. След като приключи с него, водачът се приближи с ножа към Ашли. «Аз сама ще се справя», каза тя и подаде ръка, за да поеме ножа. Водачът погледна първо ръката и, а после лицето й. Тя подаде ръка още по-настойчиво. Той спря за миг и изглежда я разбра. Дори и кимна. Постави дръжката на ножа в ръката й. Проклети пиявици! С върха на ножа тя отлепи първото смукало, после пъхна острието на ножа под тялото и едва тогава се зае с второто смукало. Последното се оказа малко по-трудно. После намести паразита върху диамантеното острие и го захвърли в ручия така, както бе постъпил водачът им. След това се зае с останалите. Когато приключи и с последния, черното му тяло се оказа върху острието. Водачът им внимателно взе животното с пръсти. Каза до Гълмаруби и захвърли паразита в ручия. Бен закопча панталоните си. «Не вярвам, до Гълмаруби да означава почивка», промълви той. «Предполагам, че означава мръсна шибана земна пиявица. Обърни внимание на това, че той не унищожи паразитите», отбеляза тя, докато наместваше раницата си. «Видях, че ги отстранява много внимателно. Сетне проследих какво направи една от пиявиците, пуснати в ручия. Напълни се с вода и изпълзя обратно в нивата. Така ли? Струва ми се, че ги използват за поддържането на нивите. За напояване. Така както селяните използват пчелите. Като биологическо оръдие. Може и така да е, но пчелите не ти изсмукват кръвта», промърмори Бен. Ашли го погледна отчаяно и последва водача. Той прекоси моста и запраши отново през нивята. След час съзряха в далечината стадо клатушкащи се животни. Очевидно пасяха. Имаха масивни глави и къси шии. Погледнаха ги, когато преминаха покрай тях. «Приличат ми на прехранени кенгура», каза Бен. «Тори-тори», каза водачът, като посочи животните. Ашли кимна с разбиране. Бе много удивена от екосистемата, възникнала тук. Нейн енергиен източник бяха фитопланктонът и вулканичните газове. Полагаха началото на хранителна верига, основана върху гъби и микроорганизми. Системата нямаше как да не е невероятно крехка и очевидно трябваше да бъде поддържана непрестанно с големи усилия. Подобно на пиявиците, всеки един от живите организми играеше ключова роля за укрепването и защитата на околната среда. Тя погледна гърба на водача. Какво равнище на разум бе необходимо, за да се поддържа тази екосистема? Едва ли такава богата и разнообразна природна среда съществуваше само по случайност. Докато вървяха, наблизо прелетя ято птици. Бърз като светкавица, водачът им измъкна прашка и уби една от тях във въздуха. После изчезна в нивята, за да прибере плячката си. След малко се завърна, закрепил птицата на пояса си. Ашли погледна животното. То нямаше пера. Това, което бе взела за птица, всъщност се оказа летящ гущер. «Надявам се да не ни го поднесат за вечеря», каза Бен, който също бе видял птицата. «По всяка вероятност има вкуса на пилешко», предположи тя и продължи. Водачът им спря на няколко метра пред тях и приклекна. Ашли последва примера му и направи същото. Опасяваше се, че може би наблизо се е появил хищник. Внимателно огледа саваната. «Какво става?» попита Бен, който също приклекна зад нея. Ашли погледна към водача. Оказа се, че той ходи по голяма нужда. Ашли бе изумена. «Нямат особен вкус към уединението, нали?» усмихна се Бен. Водачът им приключи заниманието си и се забърса с едно листо. Сетне с помощта на същото листо прибра изпражненията си в малка кесийка на пояса си. «Чистници са», каза и Бен. «Просто се грижат за околната среда.
подчерта Ашли. Какво? Енергията на тази екосистема е ограничена. Всичко трябва да се оползотворява. За да може тази крехка система да просъществува, нищо не бива да се пилее. Все пак, напомни ми да не се ръкувам с този човек. Водачът им продължи пътя си, без да поглежда назад. Ашли го последва. След още 2 часа път и още 2 почивки за отстраняване на пиявици, Ашли забави ход. Цялата бе плувнала в пот. Всички части на тялото я сърбяха и боляха. Водачът я погледна. Дагамонт Карофи, каза загрижено. Тя поклати глава неразбиращо. Отви капачката на манерката си и отпи малко вода. Водачът посочи от срещната стена. Пътеката водеше към нея. Карофи! Тя избърса челото си и погледна в същата посока. Сред сенките на стената едва се забелязваха множество черни точици, подредени в редици на различни равнища. Различи структура, подобна на жилищата в пещерата Алфа. Дори и от това разстояние се виждаше, че там е оживено. Сред отворите се движеха малки фигурки.